Господи, слава да бъде на името Ти, събрани сме с Твоето име, молиме Те да ни простиш и да простиш на тия, които вдигат шум вътре в църквата. Всичко това се записва. Ето от Германия се уважда втори човек. Нищо не се чува. Шумоли се, влачат се столове, ветрила се тропат. Всичко това се чува. Моля Те, Господи, моля Ти се, дай на тия сестри и братия, които ще молят по време на молитвата, по време на четене на Божието Слово, или им дай сили, или ги измети от тук. Ако са дошли с такава задача да смущават събранията, намери им други места и други работи, друга работа. Знаеме от няколко откровения, че ще бъдат пратени хора в нашето събрание да ограбват вярата на хората, да смущават събранието, да се препират, да създават смутове. Ние те молиме да се справиш с тях. Тъй като това не е по нашите сили, ние не сме полицай, но те молиме ти да пратиш духа си, да ги укротиш, да ги смириш, тия, които са за изцеление, да ги изцериш, тия, които са за благословение, да ги благословиш, а тия, които са смутители, да ги отстраниш от събранията. Не само в нашето събрание, но по всички евангелски събрания има отстъпление. Благодарим ти за откровенията. Това, което става в момента по целия свят, ето ти ми откри тая нощ, че температурите ще се дигнат до 80 градуса. Така че земята ще гори, ако този народ не се покае. И затова ние те молим и подари покаяние на българския народ. Амин. Моля те, дай покаяние на българския народ. Молим и те, Господи, ти виждаш какво е около мене, какво е около братите и сестрите. Явно Сатана го прави умишлено. От 11 часа вече на време почват да му буркат. На село си отивам до 3 часа през нощта в Вилнеят. Ние те молим и тези хора да ги укротиш. Амин. Да укротиш духовете им. Амин. За да не пламне гневът против тях. Молим те, Господи, да се смириш. Ето август месец е, а е над 30 градуса температурата. Моля те, Господи, да покажеш милост към нашия народ. Амин. Виновни сме за проливането на невидна кръв. Невидна кръв на земеделци, на комунисти, на антикомунисти. Господи, ние те молиме да погледнеш милостиво над България и да се смилиш над децата на България. Виждаме също, че обладаните стават все повече и повече. Не могат да си обяснят лекарите какво става, но ние знаем какво става, защото бесовете вълнеят. И затова те молиме, Господи, да очистиш земята ни от всичко това, което ти е скверно, което те оскърбява. Помогни ни, покажи ни какво има в домовете ни, което те наранява, да бъде изсвърлено. Благодарим ти за брат Деян, за този сън, че си му показал тази картина да се изсвърне от дома на бабата. И наистина имало такава картина и е изсвърлена. Ето една картина те оскърбява. Ние те молиме, Господи, да се смилиш над нас, да ни помилва, защото ще пристъпим тази вечер към Твоята кръв и към Твоето тяло, да не ни изгориш, защото си огън пояжда за недостойните. Сине Давидов, смили се над нас и над домовете ни. Твоя мир да царува в сърцата ни в това събрание. Моля те, Господи, помогни да се свестим и да се упомним. По време на службите, когато се чете Слово Божие, да стоим мирно пред Теб, защото това е Слово на Твореца и Господаря на Вселената. А ние си говорим и шушукаме и всичко това се чува и хората се съблазняват поради нас. И горко на оне, който послужи за съблазън на една душа. Молим и ти, смили се над домовете ни, над роднините ни, които не те познават. Смили се над управниците на България. Да водят България и народа към покаяние, не към хитрости и простоти. Господи, смили се и над Гърция, която гори в пламъци.
поради остаплението им, поради поклонението им на идоли и на мъртви богове, Диониси, Венера, не знам коя, моля те, Господи, смили се над християните по целия свят, особено ние в Нигерия, които ги убиват, в Северна Корея, които ги преследват и убиват, в Пакистан, които ги преследват, в Индонезия, които ги преследват. Моля те, пази чадата си, пази овцете си, помогни ни да разберем, да дойдем до това съзнание, убеждение, че си дал живота си, че си търпял да бъдеш бит, разкъсан, плют, подиграван, хулен, убит на кръста заради мен и заради моите брати и сестри, за да може ние да имаме вечен живот. Ние изповядваме, че сме събрани в името на Господ Исус Христос и вярваме на думите Му, които Той казва, дойдете при мене, всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Амин. Дойдохме, Господи, да ни успокоиш, амин, да ни насърчиш, амин, да ни помогнеш, да ни възкресиш за един нов в Христа Исуса живот. Амин. Моля ти за Твоята благодат. Моля ти за тези, които са гладни, които обикалят, и за тези, които хитруват и които лъжат. Защото са гладни, затова лъжат, защото нямат средства. Господи, помогни да си намерят подходяща работа, да работят и да си изкарат прехрана, както всички останали. Ти си казал в словото си, синко, пази се от желанието ти да започнеш да просиш. Почнеш ли, ще почнеш да лъжеш и да хитруваш. Пази се от желанието ти да просиш. Моля те тия хора, които са в утеснение, да промислиш за храната им, за квартирата им, за облеклото им. Господи, аз знам, че има такива хора, които имат достатъчно средства, за да се погрижат за тях. Но ти знаеш, че в нашето събрание не се събира нито дискус, нито десятъци, и ти си ни заповядал да не се взимаме с такава дейност, а злоупотреба с църковни средства ще бъде жестоко наказан. Благодариме ти, молиме ти сега, остани с нас, амин, остани в нас, амин. Господи, ръководи ни, бъди между нас, Господи, и прости ни. Благодариме ти за тия две предупреждения, че по средата на службата ти си отиваш. Защото сме забравили пред кого сме събрани, при кого стоим, пред кого стоим, какво слово четем, какво говорим. Прости ни, Господи, и те молим да останеш до край на нашите събрания. Молим ти да отвориш сърцата на уния, които са материално по-добре, да промислят, да отделят понещичко за тия, които гладуват. Слава да бъде името ти! Поклон на святото ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Амин. Също има откровение, че малко хвалим Бога, малко пеем и затова ще увеличим и малко хваленията. А вярвам, че това е от Бога, Господ иска да го хвалим. Мога да кажа, аз един сън, се молете. Аз тук не сънувах следното, че някой хванал много риби и ми е дал аз да раздавам риби. И обаче рибите, не знам къде, пише, че риба, като ги фанали рибарите там, тетери другите, разделяли нещо, махали лошите. И аз сега викам тия, трябва да ги раздела. И едни кучета такива светло кафяви, тъмно кафяви, ме обиколях, викам ти сега ще ме поведат. И аз пощах да им върнем от тия лошите риби. И съня свърши. Рибите са символ на души. Кучетата, които обикалят. Кучето е символ на овчарското куче на пророка, който пази стадото, нали? Овчарско куче. Обаче има кучета, които са помияри. Има такава пословица, да не се смеете, но такава пословица има. Кога куче величае, го нарича лъв. И когато това е обикновено, хората като са от една деноминация или от една църква, едни и други се величаят и се наричат лъвове. Обаче, нали, аз съм
слушал също такива хвалби на некои братя, става в църквата, некои почва да говори против това, който на вома, той е такъв, той е велик, той е такъв, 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 такъв. И на вратата аз му казвам, абе брат, има една пословица, казва, куче, куче кога величае, куче го нарича лъв. А той вика, абе аз съм същия помияр, вика, като другите. Човека се смирява, да не се величаем, но тия кучета са ласкатели. А те са ласкатели за изгода. За изгода. Нали, не ме наричайте пастир. Никога не съм бил ръкополага за пастир. Аз съм проповедник. Излез и говори на този народ, защото народът загива от липса на знание. Господи, защо аз заговоря? Защото ти добре ме познаваш. Край. Това е. Забраняваме ти да проповедаш. Не може да ми забраните. Ще ти забраним, чуваш ли какво ти говоря? Аз съм председател на дирекция по вероизповедане. Не ме интересува кой си, не можеш да ми забраниш. На другия ден го свалят от дирекция на вероизповедане и се оказа, че е агент Ангел. Не можеш да ми забраниш, защото Господ е казал, излез и говори на този народ. Народът загива от липса на знания, разберете го това. Българският народ загива. Загиват от една картина, която безчести името на Исус. И от Германия, той брат сънува да каже на майка си да намерят или свърлят картина. И такава картина има. Жена, която отрезала главата на мъж. Това е картина в дом на християни. Разбирате ли? Да изсвърли тази картина от къща. Очистете домовете си и се молете Господи, кажи какво да изсвърля. Помнете, брат Христо цитира Дерек Принт. 20 години проповядах, когато Господ накрая ми проговори и каза, много неща в твоя дом ме оскърбяват. Очисти къщата. И започнах да изтвърдя. Кавиори, некави там, с змейове. Какво общо имат змейовете с Исус? И така, ще пееме сега. Нека като пееме, да хвалиме Бога, вслушвайте се. Има предложение, нали? 5-5-4. За мен умря, за теб умря. Подходяща песен. Сам простира ръце си към тебе и тега ми с любов ми дойди. Грехове и беди не боли. Ти при него се я остави. За Oh.
Oh,
Yeah.
някой да прослави Бога, имате думата, молиме се, постиме, викаме. Брат Петър, аз като си молихме за Слави Трифонов, ама не го казах, чух, той е запечатан. Това чух. Ние сме задължени да изпълним това, което ни се казва. Той е запечатен, значи той е сключил договор. Ако има някой друг брат, ако... Ако има някакво откровение, друго, нали? Но това чуваш, това казваш, точно така трябва да говорим. А що ме е запечатен, какво да правим? Да се молим ли за него? Не. Край. Ето отговора дойде. Той е запечатен. Ако има някой друг брат, ако има друг някой, да каже. Откровение да каже, това казвам. Това, което лекарите са казали, паника така, никаква паника така, това е сатанинско присъствие. Това е дявола го говори. Ей, сега ще умреш, ей, сега ще умреш. Обаче, ако е запечатен, може ли да се спаси? Може. Може църквата, православната църква казва, трябва да се кръсти отново. Ако е сключил договор с дявола, трябва да се кръсти отново. Една сестра имала също откровение, че много християни си държат иконата на Ванга, книгата на Ванга и няма да получат никой царени и никой благословени. Ванга е идол, който е съсипал, който е накарал маса българи да си продадат вярата и да отидат там да се кланят на Ванга. Ако Ванга, нали тая нос ми се говори по въпроса и за Ванга, ако Ванга е светица, нейните мощи не трябва да изтлеят. Около нейния гроб трябва да е благоухание. А ние знаем, че тия, които отидаха там и се молиха на гроба и след това ги фанаха духове на шизофрения. И започнаха да чуват гласове, които ги плашат, които ги тероризират. Огледайте си къщите, очистете си домовете. Това, което казва Господ, няма да се шегува. Това чух от устата на Исус. Между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. На атеистите и антихристите Ванга не им пречи. Аз им преча. Кое е противоположното на Исус? Ами духа на антихриста. Тия, дето тичат на рупите, се кланят на духа на антихриста. И имат проблеми. Идва тук да се молим и за тех, обаче не искат да се отделят. Ние сме свидетели. Цонке, тука ли си? Да. Къде се обади? Ето, отидахме при брат ви в Пещера. Много зле, молихме се, видехме там иконата на Ванга, иконата на Петър Дънов. Може ли да ни ги дадеш тия работи? Книгите за Ванга, книгата за Петър. Може! Човека стана, зачерви се, благославен и радва се. Здрав съм, добре съм, много добре съм. Мина известно време, тия двамата фашисти, Димчо и Петър Велев, да ми върнат книгите. Ние обаче вземахме книги на едни свещеници от Сливен, са написали книга за Ванга и книга за Петър Дънов, че те са, тя е магиосница, а той е лъжепророк. Дадохме им, пратихме книгите, не тия, моите си книги искам. И когато са му занесли отново неговите си книги, тия дъновисти там и окултисти, отново се върна болестта и човека си премина. Човека си премина. Разберете ме, Бог не се шегува. Той няма да се пазари. Исус няма да се пазари. Ами може малко да вярваш и на дявола, може малко на Дионисий, може малко. Ето аз ви казах за Дионисий. Мои трима колеги заминаха за Гърция. Аз още работех. Беха тия празници на Дионисий, когато подрезват лозята. 40 дни преди Велиген се празнуват, има не панаира, как се казва. Бил нея, там и празнуват празниците на Дионисий. Виното е безплатно. И моите колеги и тримата се хвалеха, че са минали по няколко пъти и по една чаша вино, черпат за здраве. Бог Дионисий да те пази. Какъв Бог Дионисий? Той е мъртъв Бог. И тримата ми приятели си отидаха, колеги, починаха. Митко Тотото. Отидаха си. Защо?
защото пиха от бесовската чаша. Това е бесовска чаша, да пиеш от чашата на Дионисий, или на Венера, или на некоя друга. И това, то е боклук тук, в центъра на София. Това е мерзост, това е проклятие за София. Това символизирало три богини. Три богини. Афродита, богината на проститутките, софианци и проститутки ли са? Богината на проститутките, Нике, богината на победата, на победите, и коя беше тая на смъртта. Това е в центъра на София. Никой мен не ме е питал. Вас питал, питаха ли ви да сложат това буклук тук в центъра на София? А това е проклятие. А точно там са били потрошени идолите по времето, когато на Сардихийския, преди Сардихийския събор. На същото място са заровени и потрошени идолите на римляни. И точно там имаше един друг идол, махнаха го, сега служиха този идол. Това носи проклетия на България. Сега чухме за този паметник на Съветската армия, ще бъде пренесен. Оттам ще се върне, може би, старото място на зоологическата градина. Аз като дете там съм ходил да гледам маймуните. На същото място беше зоологическа градина. Това са решили софиянци и други такива идоли, ако има, на разни богове, разни човеци. Не се кланяйте на човеци, не се кланяйте на богове. Нема такива богове, има само един бог. И бог е ревнив бог. Ревнив бог. Не може да пиете от Христовата чаша и от бесовската чаша. Ако ви се случи да отидете на карнавал в Гърция, в Италия, и там има такъв карнавал, в чест на Юпитер или в чест на Ерия, не пийте от тая бесовска чаша. Не пийте, защото пийте от бесовската чаша. Сега жал ми е за Слави Трифонов, и той е българин, и той е човек, но чухте какво казва Святия Дух, запечатен. Не съм казал, това чух. Запечатил се, край. За да се отпечати, той трябва да излезе пред народа, пред обществото и да каже, направих това и това, случих съюз с Сатана. Отричам се от този договор. Само че това може много да му коства. Може да загуби всичко. Защото от дявола и той не се шегува, когато един път сключи договор с него, някой. Добре, сега продължаваме. Един брат дига ръка. А, кажи брат. Както ще видим тази книга в отклонението, се чувствам много по-добре и в същото време намерих си нова приятелка. Не живеем покрив, но просто се обичам и се разбирам. И слава на Бога. Слава на Бога, и твоята приятелка е добре. А мислите ли да сключвате някакъв договор? Еми, трябва да сключим договор, защото сега не само си говорим. Сега сте само приятели. Да, добре, да сте живи и здрави. Народното събрание сега има, не могат да определят. Това е разликата между съвместно съжителство, и какво е разликата между интимно съжителство. Каква е разликата между съвместно съжителство и интимно съжителство? И народното събрание не могат да определят разлика. Еми, съвместното съжителство е да живеят заедно в един апартамент, но без да правят секс. А интимното е да правят секс. Е, не може да го кажат и от народното събрание. Не знаят как да го определят. Еми ето аз трябва да го кажа как да го определят. Може, брат Павле, да бъдете съвместни съжители, но правите ли секс, вече сте интимни съжители, интимни приятели. И трябва да казвам, моята интимна приятелка, нали? Не моята съвместна. Защото това е много голем грах, който се подценява и който прави хората много да патат и да страдат. И си играят с огъня и ви моля, не дейте да взимате страна за тия. Нали знаете, че има народа се е надигнал сега за това, дето нарезал на 40 места ли я нарезал. И тия хора са психично болни. Те не разбират ли тия нашите управители? Тия хора са болни. И те са психиатрията. Нема какво да се чудат. Така, стигнахме до 14 глава. Да се не смущава сърцето ви. Вярвайте в Бога и в мене вярвайте. В дома на отца ми има много жилища. Ако да нямаше, щях да ви кажа,
отивам да ви приготвя място. И когато ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, за да бъдете и вие, дето съм аз. А къде отивам аз, знаете, и пътя знаете. Това му рече: Господи, не знаме къде отиваш, а как можем да знаме пътя? Каза му Исус: Аз съм пътят, истината и животът. Никой не дохожда при мене, ни при Отца, освен чрез мене. Да бяхте познали мене, щяхте да познавате и Отца ми. И сега го познавате и видели сте го. Филип му рече: Господи, покажи ни Отца и стига ни. Каза му Исус: Толкова си време съм с вас и не си ли ме познал, Филипе? Който е видял мене, видял и Отца. И как ти казваш, покажи ни Отца? Не вярваш ти, че аз съм в Отца и Отец е в мене? Думите, които аз ви говоря от себе си, не ги говоря, а Отец, който пребъдва в мене, той върши делата. Вярвайте ми, че аз съм в Отца и Отец е в мене. Ако ли не, то на самите дела вярвайте в мене. Истина, истина ви казвам. Който вярва в мене, делата, що аз върша, и той ще върши. И по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца си. И каквото поискате от Отца в мое име, ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. Ако поискате нещо в мое име, аз ще го направя. Ако ме любите, опазете моите заповеди. И аз ще помоля Отца и ще ви даде друг утешител, за да пребъда с вас вовеки. Духът на истината, когато светът не може да приеме, защото го не види, нито го познава, а вие го познавате, защото той с вас пребъдва и във вас ще бъде. Няма да ви оставя сираци, ще дойда при вас. Още малко и светът няма вече да ме вижда, а вие ще ме виждате, защото аз живея и вие ще живеете. В него ден ще разберете вие, че аз съм в моя Отец и вие сте в мене и аз съм в вас. Който има заповедите ми и ги паси, той е който ме люби. А който ме люби, възлюбен ще бъде от Отца ми и аз ще го възлюбя и ще му се явя сам. Юда на Искариотски му казва: Господи, що е това, дето искаш да се явиш нам, а не на света? Исус му отговори и рече: Ако някой ме люби, ще спази Словото ми и моето Отец ще го възлюби и ще дойдем при него и жилище у него ще направим. Който ме не люби, не спазва словата ми. А Словото, що слушате, не е мое, а на Отца ми, който ме е пратил. Това ви казах, идейки с вас, а Утешителят Дух Свети, когато Отце ще изпрати в мое име, той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, що съм ви говорил. Мир ви оставям. Моя мир ви давам. Аз ви давам не тъй, както светът дава. Да се не смущава сърцето ви, нито да се плаши. Чухте, че аз ви рекох: отивам от вас и пак ще дойда при вас. Да ме бяхте любили, щяхте да се възрадвате, че рекох: отивам при Отца, защото моят Отец е по-голям от мене. И сега ви казвам това, преди да се сбъднало. Та кога се сбъдне, да повярвате. Няма вече много да говоря с вас, защото иде князът на този свят и в мен той няма нищо. Но отивам, за да разбере светът, че люби Отца и каквото ми е заповядал Отец, тъй и правя. Станете да си идем от тук. Амин. Така може да седне. Обещание. Дома на Отца ми има много обиталища. В дома на Отца ми има много обиталища. Имайте предвид, че всеки, който е приел Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител, там има много обиталища и му се дава едно обиталище през вечността. Не всички християни ще бъдат на едно и също място.
но всички ще могат да видят Господ Исус Христос такъв, какъвто е бил преди сътворението на света. Всички ще може да го видим, да видим славата му и да разберем какво сме избрали, когато сме повярвали, когато са ни карали да се откажем от Исус заради материални блага, да се откажем и да станем предатели и доносници, или да получим някаква служба или някаква материална блага, като Юда Искариотски. 30 сребърни. Трагедия ще бъде за тия, които са се отрекли и са се отказали. Отивам да ви приготвя място. Учениците не знаеха какво става. Но после, когато след възкресението се върна, изпълниха се тия думи, отивам да ви приготвя място и пак ще дойде и пак ще ви видя. Това се отнася за тях. И той казва, не го говоря на света, а само на вас. И сега, понеже ви казах в началото, че има много откровения за хора, които са ходили в небето, и понеже аз имам такива претенции, от това, което слушам, нищо не е вярно. Защото никакви златни улици, никакви златни премени, никакви златни... Нищо не е вярно. Верно е това, което пише в Словото Божие. Четете откровените, вижте какво е там. Това е там. Небето е духовно, небето не е материално. И вижте, почти всички, които говорят, че са били на небето, виждат златни улици, златни врати, златни. Защо златни бе? Златото за Бога е пясък. Златото е пясък, земя, кал. Това е златото за Бога. А тия хора, златото им е в сърцето. И си виждат златни улици и златни. Възможно е, нали така, да бъде в 1000-годишното царство, което ще има. Забрал съм 2700 км ли на дължина, на ширина, тук на земята. Ще бъде 1000 години в това царство. Но това не е рай. Раят, който Господ е приготвил за тия жилища там, зависи според това как сме живяли на тази земя. Отивам да ви приготвя място. Който ме люби, ще бъде възлюбен от моя небесен Отец. Много християни ги е страх, като чуят Бог, като чуят Бог Отец. Дали молим и си казваме, в името на Отца и Сина и Святия Духа Амин. За Сина, за Исус, така е представен Исус, че ние му имаме доверие, доверяваме се, Той ни обича, Той е умрял за нас, Той е готов да ни помогне. Но е много строг. Позволете ми да ви го кажа, защото аз съм го видял. Много е строг. Същото е казал и ангел Дино на Мара. Никога не съм очаквал, че Исус Христос е толкова строг. Толкова строг. Той е любов, Той е милост, Той е, но е много строг. При него не може да види никаква хитра, никаква лъжа, никакъв номер, никакъв хитър номер. При него трябва да заставаме с истината, такава каквато е. И аз бех така със същото мнение, страхуващ се от Бог Отец, като четех Стария Завет, колко се е разгневил на евреите, как ги е избивал, как ги е разпръскал, как ги е преследвал, как е нарушавал, как е нарушавал спокойствието им, как е унищожил целия свят с потопа, как е унищожил Содом и Гомор, ги е изпържил там, ги е изгорил. И сега содомистите не си дават сметка, че пътуват натам. Това ги чака. Това ги чака содомистите, огън и жупел. Но те не вярват. Те си мислят, еми, тук да си поживеем. Ами това е живот. Така и аз, но Господ ми даде сън, мнозина от вас го знаят, един, втори сън. И така при първия сън се намирах тук на пете чушета, на Христо Ботев, тръгвам по Прага и казвам, отивам при брат Павел,
и майка му беше болна. Господи, ти върви с мене, пък аз по тебе. Тръгнах по прага, но някакви две ръце ме хванаха и ме върнаха на кръстовището. След това тръгнах по патриарха. Господи, моля ти се, изпрати ангелите си да върнат пред мене, аз по теб. Отново ме върнаха на кръстовището. И тогава казах, Господи, ето ме, вземи ме в твоите ръце, носи ме където трябва и както трябва. И тогава видях, усетих, не видях нищо, а усетих, че две ръце ме грабнаха и ме понесиха с голема скорост по улиците на София, като ракета по улиците. И си казах, леле, ако той, който ме носи, допусне грешка да се удара в някоя сграда, ето колко ни е вярата. Ето, в ръцете на Исуса и се чудах, че мога да се ударам. А нема да се удариш, бе, остави се в ръцете на Бога. Абе, нема да се спадеш, бе, човече. И ме заведе пред един дворец, някакъв дворец, пред една врата. И ми каза, от тая врата ще излезе царят. И аз казах, Господи, не искам да имам нищо общо с царе. Така съм надъхан. От деца са ни говорили, че царете са много големи и жестоки хора. Те правят войните, не знам какво правят и бе ме страх от царете. Моля ти се, направи ме невидим. Но в този момент вратата се отвори и на вратата застава царя. И кой беше царя? Баща ми. Баща ми. Баща ми е цар. Кой е нашия небесен отец? И този Иван Томасян. Когато беса го мъчеше и ръмжеше в него и казва, нема да излеза, махай се, ще те удара. Тия, които са в тебе, са от нашите. Сега ще ти кажа, кои са нашите и кои са вашите. В името на моя небесен отец. И той, вау, не ме гони. И така, Иван Томасян беше освободен от бесовете, но той дойде вкъщи и ми пита, ти Божий син ли си? Защо? Защото каза в името на моя небесен отец. А ти не си ли? Ти християнин ли си? Да. А молиш ли си с Отче наш? Ами да, моля се. Е, как започва молитва? Отче наш, който си на небесата, да дойде Твоето царство. Ние нали така се молим? Защото в календарчетата е написано да бъде Твоята воля и после да дойде Твоето царство. Едни календарчета, как не можах, какви са тия богослови, там и са объркали Отче наш. И Бог Твой небесен отец, и мой небесен отец. Еми, Той е и мой небесен отец. И два песа изкреща и излезна, когато чух, че казах в името на моя небесен отец. Един ден дойде Димитър Гълъбов. Беше тук лисар по тази. Ти нямаш право да се молиш за болни. Защо бе, брат Димитър? Защото ходих при сестра Катя. Имаше една сестра Катя, която живееше в младост. Мъже и се казваше Янко, имаха 6 деца от Божия църква и там имаше дарба на тълкование и на пророчество и Господ и говореше и отишли при нея братята и казали, Петър Велев има ли власт да изгонва бесове и да се моли за болни. Тя се помолила и казала, Святия Дух казва, че Петър Велев няма власт. И той тича дома, звъни на звънеца, ти нямаш власт да се молиш над болни и да изгонваш бесове. Кой ти каза? Ами си Святия Дух, че си страката. Добре е казал Святия Дух. Е как тогава, защо гониш и защо се молиш за болни? А ти знаеш ли молитвата, Отче наш? Е как да не я знам? А как завършва? Е ми завършва, защото Твое царството изпре. А по-натам? И силата и слава.
Част е, ами негова е. Част слава, ами негова е. Негова е. И така, това, което правим, е прави негова в името на Отца и Сина и Светия Дух със създанието, че бащата на нашия Господ Исус Христос е и наш баща. Ако некой би се е отрекал и не се е запечатил и е приел друг баща, да не бъде това с никой от вас, дано и слави Трифонов да се упомни и да се чести. И така трябва да знаете, че той, който познае Исус, ще бъде познат и от Отца, и от Отец, Бог Отец ще знае кой е, кой и какво прави и къде отива. Да бяхте познали мене, щяхте да познаете от сами. Когато тук изговори тия гнусотии срещу мене Куршумов, за мен ми стана тъжно за него, защото той се обаждал нощно време да се моля за него. Брат Петре, много съм зле, голът ме тук в телевизията, много съм зле, психически, моли си за мене. И викам, ето му, народа казва, храни куче за теле. И беше ми мъчно и попита, Господи, защо го направи той? И чух ясно, ясен глас, но вътре в гърдите ми, в сърцето ми. За първ път чувам, не в главата, в сърцето. Ако мене гониха и вашите горе, ако мене оплюха и вашите оплюят, ако мене убиха и вашите ми убиват, защото не познаха нито мене, нито Отца. Ето тия хора не познават нито Исус, нито Отца. А тук казва, който познае мене, ще познае и Отца. Който познава Исус, ще познае и Отца. И тогава Филип рече, Господи, покажи ни Отца и стига. Казва му Исус, толкова време съм с вас и не си ли ме познал, Филипе? Който е видял мене, видял те Отца. И как ти казваш, покажи ни Отца? Не вярваш ли, че аз съм в Отца и Отец е в мене? Думите, които аз ви говоря от себе си, не ви говоря, а Отец, който препазва в мене, той върши делата. И така ние трябва да вярваме, че когато говорим за Исус, когато четем за Исус, когато четем това слово идва от Бог Отец. И още един пример в моя живот, когато се намерих пред тробната зала, която не е нито от злато, нито от сребро, но е от светлина. От светлина, както ги чувам сега. Тробната зала е от злато и там пред тробната зала стои един ангел и ангела не ме пусна, защото Светата Троица имаше съвещание. Робърт Лиадно. Никакво съвещание. Това е лъжа. Може ли да има съвещание между Отец и Святия Дух? Те са едно. Където е Исус, там е Отец, там е Святия Дух. Там е и Святия Дух. И никакви врати и никакви ангели не пазаха пред вратите. Всичко е светлина. И когато Исус се изправи, наистина, един от тия, които говори там, че е видял Исус и аз така го видях, той казва, че е 1,75 висок. Аз не мога да кажа дали е 1,75, но е по-висок от мене. Може би с една глава е по-висок от мене, с такава леко кафеникава, може би, коса, с много остри очи, които те проризват. Той ме посочи и каза, той има много хубави картини. Нека ме чуят и икономорците. Исус казва за мене, че има много хубави картини. И в моя дом има такива картини. Една от тях е Исус Христос в Гециманската градина, където е седнал до един камък и се моли, луната го ограла. Нали? Тия картини показват от кое домочадие са. До него е майката на Господ Исус Христос, нарисувана от Евангелист Лука. По-натам са светите апостоли Петър и Павел. По-натам е свети апостол Йоан. По-натам е
Йерусалим. Град Йерусалим. Тие картини са в моя дом. Исус казва, че при мен имат много хубави картини. А идват брати и сестри. Ау, ау, брат Петър, какво е това тук по стените? Вика, вие не знаете ли какво? Но това вика са идоли. На кой ти каза, бе, сестро? Кой ти каза, че портрета на Исус Христос е идол? Кой ти излагате? Идоли! И тогава Бог Отец е целия в светлина като слънце. Като слънце той стана и написа на тъгата с ръката си. Запомнете тия думи, отнасят се за всеки един от вас. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, обикнахте и ще ти помага. Твой небесен Отец. Твой небесен Отец. И сега, маса хора се опитаха от тогава, минаха много години, ще те смажа, ще те унищожа, ще те ликвидираме. Няма ги! Няма ги! Изчезнаха! Не можаха да ми ликвидират. Защо? Защото Творецът и Господарът на Вселената каза, ще ти помагам, ще ти помагам. Жал ми е за тия хора, които си отидаха. Като разбраха, че съм християнин, ти ли бе, професор такъв, ще те оправи ли на тебе, ще те ликвидираме. Няма ги и отидаха си. Жал ми е, защото беха добри работници, добри специалисти, обаче Господ не се шегува. Не го преследвайте, защото ще измрете. Това са думи на всемогъщия Бог, който ръководи Вселената. Не преследвайте този човек, защото ще измрете. Директора Стоил Станоев и партийната секретарка Калоянова се обърнаха нагоре и викаха, как ще стане тая работа? И земята по тек започва да ври. Е, така ще стане. И тя му вика, обещавай ме, обещавай, че няма да го преследваме, бе, не ви, че загиваме. Но явно, това означава, че Господ ги е предупредил. Тях, те са предупредени. На мене ми каза, че ги е предупредил. Един след друг си завива. Защо? Защото не спряха. Не спряха да се занимава с тази тема. Това е нашия небесен Отец. Духовният баща, Отец на нашия Господ Исус Христос. Има нещо, което смущава хората тук. Моят Отец е по-голем от мен. Да, като човек, Исус е по-малък от Бог Отец, като човек, Бог човек. Той иначе в Божия свят, аз и Отца едно сме. Където Исус, там е и Отец. Ако не вярвате на думите ми, повярвайте на делата. Повярвайте на делата, които Исус върши. Възкресението на мъртвите и изцелението на болните. Всичко това става в Негово име. И едно чудесно обещание за всички последователи на Господ Исус Христос. Истина ви казвам, който вярва в мене, делата, що аз върша и той ще върши. И по-големи от тях ще върши, защото аз отивах при Отца. Не, че той ги върши, а че той ще се помоли и Божия Дух ще ги извърши. Както сам Исус казва, ако с Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас небесното царство. И каквото и да поискате от Отца, в Мое име ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. А ако поискате нещо в Мое име, аз ще го направя. Ако ме любите, опазете моите заповеди. А на друго место казва, нищо не сте искали. Искайте. Ние какво искаме? Тя перива. Искаме пари за ядене. Искаме пари за цигари и за алкохол. Искаме нещо да ни е добре. Искаме хубава кола. Искаме хубава квартира. Искаме да е ладовина.
от Господ ли е, не е ли, не знам, но чух тая нощието ми. Температурата на земята ще се повиши до 80 градуса. До 80 градуса ще стигне некъде и всичко ще изгори. Ако той народ не се покае. Ако народа не се покае, това е. Тя, аз ви казах минали път, ние сме били в пустинята малко. Аз съм бил в Кайро, в Александрия, там до пирамидите. 45 градуса температура и се диша, но е много сух въздухът. И тук и казаха някоя информация, дадаха по телевизията, че когато е сух въздуха, човешкият организъм може да издържи до 50-50 отгоре. Но когато е мокър въздух и е влажен, над 41 градус е опасен за живота на хората. Това идва на тая планета. Защо? Първо, защото не се спазват предписанията, които хората предупреждават, че тия изгорели газове от изгорелите губи, които ги горят тук нашите братя в махалата, отравят въздуха, унищожават въздуха, отгоре над, атмосферата Бог е поставил един тълъг слой от 5 мм е долу тълен слой озон, който пази земята от изгаряне. Един 5 мм или 5 см и този тънък слой се унищожава от тия изгорели газове, от течовете, от автомобилите, от всичко това, което се гори тук на тази земя и ние зависи и съсипваме живота. Бог може да го промени за един, един миг да каже и ще стане 10 мм или 10 см слой. Но този слой над полюсите се образували, са се образували дупки, където няма този слой, ледовете се топят, нивото на океаните и водите ще се повдигне. Някои отиват в Нидерландия, но там има откровение, че някоя част от Нидерландия, част от Англия, част от Филаделфия ще отидат под океана. Нивото ще се дигне. Така казват учените, но ако народите се покаят, няма да стане. Ще стане това, което Господ казва. Как ще стане така да вършите дела по-големи? Ама искайте по-големи неща. Аз съм искал някои по-големи неща, като бе в Египет. Тогава беше войната между Израел и Египет и аз питах там арабите, защо мразите евреите ми? Абе, кой ти мрази евреите ми? Ти чуваш ли се какво говориш? Добре, що воювате там? Кой там да се биете с евреите? Абе, кой те пита, бе, човек? Идват тук товарите на камионите и обличате, дават ти автомата и викат, уния там са ти врагове, страни. Кой ти пита? И аз вечерта така си зачетах, може би съм чел е точно тия пасажи. Искайте. И си казах, ще поискам, Господи, няколко неща. Първото нещо е, искам да освободиш Египет от духа на Антихриста. Второто е, да отида да видя светите места, да видя Йерусалим, там, където ти си бил разпънат и където си погребан. И сънувах сън, че съм пред реката Нил. Тя е нещо като Дунава или малко по-голяма от Дунава. И от пустинята виждам една бяла точка, идва към мен. И когато дойде пред мен, застана Господ Исус Христос в бела дълга мантия, в такава одежда, точно такъв, с кестенява коса. Посочи ми реката и каза, прегради реката. И аз си казах, о-о-о, има да града цял живот. Та голема река, как ще е преграда, а на брега имаше камък. Аз имах един камък, пренесах го на брега и го хвърлих в реката. Той се бурна, водата го пое. Обърнах се да взема втори камък, вземах втория камък,
Обърнах се и като се обърнах, видях един мост, много хубав мост, направен през ръката. Исус ме хвана за ръка и казва: тръгвай. Тръгнахме с него и отидахме в Израел. Отидахме там, където е бил храма. И там ни посрещна един еврейски свещеник. И Исус му каза: Никодиме, дори си светлина от храма. И седнахме на една такава, на някакъв навес. Имаше дървета, така навес. И Никодим отиде, признава храма, излезна от там с този свещник. И сега протестантите: его е, Петър Велен говори за свещник. А това съм видял. Никодим изнесе един свещник с 7 запалени свещи. Изнесе ги и ги донесе при Исус. Обаче вътре стана мрачно, като вечерно време. Не тъмно, но както една вечер. Тоест, тая светлина, дето я търсиш там в Израел, е при мене. Аз съм светлината, Петре. Не плачущата стена е светлината. Ще идеш, ето, ще минеш. И знаете ли какво стана на другия ден? На другия ден президента Ануар Садат излезна по телевизията и помоли съветските войски да напуснат Египет. На другия ден. А имаше руснаци там, такива офицери, които бяха в съседния хотел. И аз ги видях сутринта, че играят късачок там, пред хотела, свират с една хармоника, играят и се радват и викам: какво става, е, братушки? Заминаваме си, стига тази пустиня тук, да ни пече жегата. Отиваме си. Коментарите бяха, че Анвар Садат казва, че социалистическите страни и капиталистическите страни играят футбол. И ние, развиващите се страни, сме на страната на социалистите, обаче те са по-слаби от Бог. Капиталистите ги бият и по качество, и по количество, по всички бият, а ние сме застанали и викаме за тия слаби. И затова, моля ви, скъпи, уважаеми руски братя, напуснете Египет. И така, напускането на Египет, включи се мир, и аз можах да отида в Израел да видя там мястото, където е бил разпънат моя Господ Исус Христос. Искайте ме, братя, бе, искайте такива неща, бе, искайте, Бог ще ви даде. А вие какво искате? Искам моята съседка да не ме ядоса. Да не ме тормозка. Ама и аз съм същия. Точно, моля ви се, молете се за мене. Точно в 11:10 моята съседка над мене пуска някакъв грамофон, не грамофон, а радио. Радио едно, чувам радио едно. И това радио едно пуска някакви плочи и не може да се спи. Не може да се спи. Отивам си на село, викам, е, тук на село ще си поспа малко на... И към 12 часа започнаха да лупуркат. Луп-луп. До 3 часа. До 3 часа. Какво ми отнаяха тия мои съседи, Господ да ги благослови, цонке. Наши къде плъска? От другата цонка срещу тебе. Тие какви са, внуци ли са, какви са? Те са една голяма фамилия и аз не можах да ги поздравя. До 3 часа блъскаха, не знам ти да ли си била там. Не знам. Не можах да ми мигна. А това ми го прави лукавия. Лукавия. Не ми дава да спа. Викам, добре, дявол е, ставам да се моля, ставам да чета Библията. Викам, 12 спира музиката отгоре. Бог да я благослови тая женица, Драганова, мъжа и внезапно почина, тя е сама
и си пуска канал едно ли. И по-натам, едно чудесно обещание. Ще ви изпратя, няма да ви оставя сираци. Ще ви изпратя Святия Дух. Аз ще помоля Отца и ще ви даде друг утешител, за да препътва с вас вовеки Духът на истината, когато светът не може да приеме, защото го не види, нито го познава, а вие го познавате, защото Той с вас препътва и във вас ще бъде. Ние не го виждаме, но Той е с нас, Той ни пази, Той ни помага, Той ни избавя. Няма да ви оставя сираци, ще дойда при вас. Още малко и светът няма да ме вижда, а вие ще ме виждате. Тук говори за възкресението си. Светът няма да вижда Исус, но апостолите ще го виждат. Християните ще го виждат. Света не вижда Исус. Аз съм го виждал, ето, на сън, във видение. Няколко пъти съм го виждал. Такъв, какъвто. Като го видя, веднага разбирам, че това е Исус. Това не е някой друг, не е ангел, това е Исус. Който има заповедите ми и ги пази, той е който ме люби. А който ме люби, възлюбен ще бъде от отца ми. И аз ще го възлюбя и ще му се явя сам. Така че ако още не ви се явявал Исус, значи малко сте го възлюбили. Потърсете го, говорете с Исус, говорете си така, както си говорите в ума с жена си, с мъжа си, с колегата си, вас, сега като отида, аз ще кажа на жена ми, така ми е изготвила това лошо ядане или нещо друго. Говорете си с Исус. Когато ви питат нещо, питайте го, Господи, какво да отговоря. Какво да отговоря? Това човек ми пита нещо, какво да му отговоря. И ще видите как ще дойде. Господ иска да говорите с Исус. Той иска да говорим и Той иска да бъдем интимни с Него, да бъдем приятели. Да бъдем приятели, затова Бог Отец написа, понеже си приял приятелството на моя единороден си. Понеже си станал приятел на моя си. Бог иска да му бъдете приятели, всички вие. Не да треперете от Него, не да треперете, Господ сега ще ми удари. И маса хора, особено сестрите, брат Петре, дали ми е отвърлил го? Господ не ме ли отвърля? Що ще те отвърляме? За кого да те отвърля? Еми моля го, ама едно и също и не получава. Еми, помисли си, защо не получаваш? Малко се молиш. И аз малко се помоля. И аз се помоля малко повече. И аз застани два часа на молитва. И аз застани в последни два дена и се моли да видим дали нема да ти отговори. Ама после аз се отслабна. Ами като отслабнеш, ще ти се нормализира кръвното. Като отслабнеш, ще ти се нормализира кръвното. И Господ ще ти проговори. Това е другия утешител. Това е Святия Дух. Не го познаваме като личност. Дали е с руса коса и с сини очи. Но вярваме, че е личност. Но го усещаме. Но го усещаме. Той е сила. Святия Дух. Той също има образ. Нещо, брат Христо, го сърбиноца. Образа на Господ Исус Христос, той е сивия Давидов. А Давид пише в Библията, че бил рус. Че е бил? Рус е коса. Рус. А, бил е рус. Защото хората го рисуват Исус с черна къдра коса, защото арабите се сърдили. Защо го рисувал и рус? Еми, рус е бил, такъв е. Той е от Давидовото потомство. Цар Давид е бил рус. А по принцип, много евреи, аз познавам такива, които са рижави, не са руси, а са червеникави. И съм слушал на времето, нали, от тези от треньорите,
дали футболисти, боксери, че тия рижавите стават добри спортисти. Дали спортистите, които са били рижави, имали еврейска кръв. Ама дали еврейска кръв, това са техни предположения. Човек може да е, никога да не е имал нищо общо с еврейци, да е рижав. Това не е от голямо значение. Сега, кой ми пишеше там? Брат Петре, ти си ми дал личността, антихрист. Юлиане, ти ли ми пишеш или някой друг ми беше пишел? Ти си ми дал? Не. Значи той е ясен. Или аз наистина имах сън за възцаряването на личността, антихрист. Той е с черна коса, мрачен. Но така ми се е запечатил в образа му, симпатичен, красив, не е грозен. Може би е, и той е около 1,75-1,80 висок. Ще бъде възцарен, това ми се каза, това ви казвам от франкмасоните. След него върват комунистите, социалистите, някои свещеници, някои пастири участват в неговото възцаряване и някои брати и сестри. Кои? Ами тия, които казват, че Ванга е светица. Ванга е светица. Ще ви изпратя друг утешител и той ще ви напомни всичко, каквото съм ви говорил. Той ни напомня, той ни насочва, той ни води. Къде да отидем? Не отивай, не пипай това, това не е твое. Не отивай там, върни се. И аз вярвам, че ме е водил. Когато ми казаха да завина за Чили, когато моите шефове, директори беха настръгнали срещу мене, главни инженер е срещна там на стълбите към Бояджина, така. Абе, ти ли си Петър Велев? Викам аз съм. Ще те оправя с тебе, професор такъв. Той ще ме оправя. Оня и пусна заповед. От 8 разряд ме набраха на 2 разряд. Питам ги, защо ме преследват, защо ме гоните? Ние сме началници да наказваме, па ти ходи се оправя където искаш. Оплаквай, нема да се оплаква. И в този момент, Господи, виж какво правят ти около мене. Спасявай ме. И сънувам, че пея. Татко мой, ето ме, аз съм сам. Какво беше там? Зеви ме ти, моля те. И виждам, чувам първо глас. Не го преследвайте, защото всички, които го преследвате, ще измрете. И аз се обръщам и виждам, че зад мене аз вървам по Цар Борис улицата и си пея тая песен. В тихата омайна нощ, кога звездите заблестят и така нататък. И като се обърнах, гласа идва от към копитото. И на местото на копитото виждам колкото е телефонната кула. Исус Христос в такава големина викал там. Не го преследвайте, защото всички, които го преследвате, ще измрете. И директора на 6 септември се обръща и казва, как ще стане тая работа? А партийната секретарка Калоянова вика, обещавай бе, глупако, обещавай, не ми, че ще загинем. И изведнъж земята от тях започва да се надига и те задигат във въздух. Е, така ще стане! Така ще стане! И така, как ме е пазил Господ? След известно време, много скоро след това, един партиен член там от Ковашкия сек, ме срещна на пазара и каза, знаеш какво стана с Търноев? Какво? Инфаркт и си отиде. Знаеш ли какво стана с Калоянова? И тя си отиде. И тя си отиде. Не го преследвайте, ще измрете. Това са думи на Господ Исус Христос. И тогава, точно тогава, когато ме преследваха, и аз бех отчаян, при мен дойде председател на профкомитета Райчо Каравасилев и каза, Петре, абе ти си бил християнин, бе. Верно ли? Верно е, бе, бай Райчо, не знаеш ли? Не знаех, ма християнин съм, викам бе. Ай тук да ме наградите, ако искате да ме обесите. Аз съм християнин и си остана християнин. Тогава казва, знаеш ли какво стана?
предложиха от партийното бюро да бъдеш уволнен. И аз им казвам, чакайте бе, аз съм работил 10 години в неговата бригада. Вие познавате ли този човек? Познаваме ли. Трудолюбив ли е? Да. Съзнателен ли е? Да. Дисциплиниран? Да. И защо ще говоря? Защото е християнин. А чакайте бе, какво като е християнин бе? Мюсюлманин дай бе. Абе и мохамеданин дай бе. Как така ще го уволняте, защото е християнин? И тогава ми среща един мъж и казва, моля ми се, къде мога да намеря противния участък? Викам, отивай, вървете с мен, аз отивам там. Кого търсте против? Абе, някой си Петър Веле. И аз съм Петър Веле. А, така ли? Ами няма нужда да хода. С вас заминаваме другата седмица за Чили. Аз си смях. А, Чили. Какво Чили, бе? Тук ще ми уволняват, че съм християнин Чили. Той се ядоса. Извади заповедта от куфарчето. Чети! Заповед на министъра на машиностроенето да се командироват Асен Наумов, директор, Петър Велик, Стоян Антев, техници да заминат за Сантьяго, Чили. Тая заповед ще дойде тук при твоите директори и те ще козируват, вики ще изпратят в Чили. Предложих в църквата да се молим. Моли ми се и една сестра казва, ау, брат Петър, не заминавай. Виждам една голяма катастрофа с нас, не дей да заминаваш. Господи, да заминавам ли, заминавай. Не искам да ме разберете криво, катастрофата стана. Но как Святия Дух действа? Аз съм го описал това, случай за тия, които не са го чули. Накрая вече на командировката ни се оказа, че един електрокар ли беше, мотокар ли, не си спомням, то беше допуснал един дефект, изронени зъбите на короната и пигьома от диференциала, а за да се ремонтира този мотокар, трябваше да се изпратят части от България. А за да дойдат тия части, трябваше да ми се удължи командировката с 10 дни. И тогава търговският представител изпрати телекс да се удължи командировката на Петър Велев. Но тъй като директорите беха ми много ядосани, виждате ли, Бог как ги употребява. Веднага да се върне в България, никво удължаване на командировката. Посланника ми извика и казва, аз мога да ти удължа с 10 дена командировката, но аз знам какво представляваме българите и като се върнат, ще ти изкарат, че си американски шпионин, че си удължил сам командировката и ще те преследват и ще те гонят. Ти решавай, викам, утре ще ви кажа. Вечерта се помолих и казвам, Господи, какво да правя? Святи душе, да се върна ли в България или да остана? И тогава Святия Дух ми казва, сън, веднага се върни в България. Веднага! Качих се на самолета и се прибрах в България. Следващия самолет, с който ако беше ми увеличена командировката, жителите на Каракас виждат как Венецуела излита самолета, там Каракас е на една така стръмнина града. Той се вижда, окара се вижда надалече. Пламва самолета на Air France, пада в окара, всички пътници и екипажа загиват. Сестрата е видяла тая катастрофа. Но Господ ми опази. Защо? Веднага се връща и в България. Веднага. Трябва ли да слушаме тия откровения? Еми, ако не бях послушал, какво ще ще достави? А, сънище! А, видение! Кво ще вярвате на сънище видение? Ако не бях повярвал, щех ли да бъда тук? Отдавна рибите да са ви изяли. Ето, Святия Дух така ни пази. Така ни е пазил. Не отивай там. Излез от там. Излез от там. И така Святия Дух ни води. Той ни ръководи. Неговата задача къде е? Да ни заведе до Исус. Да ни заведе под кръста. Да ни припомни греховете, да ги изповядаме, да ги оставиме, да сключим мирен договор с Небесното царство. Всичко това е негова работа. Юда не Искариотски му казва, Господи, що е това, дето искаш да се явиш нам, а не на света?
Исус му отговори и рече, ако някой ми люби, ще спази Словото. И мой Отец ще го възлюби и ще дойде при него и жилище от него ще направи. Който ме не люби, не спазва Словото. А Словото, що слушате, не е мое, а на Отца ми, който ме е пратил. Това ви казах, идейки с вас. А Утешителят Дух Свети, който Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, що съм ви говорил. И така Святия Дух трябва да ни цитира Божие Слово. Трябва да ни говори това, което Исус е говорил. Святия Дух не може да ни говори обратно на това, което Исус говори. Тогава не е Святия Дух. Тогава няма да е Святия Дух. Мир ви оставя. Знаете ли какво значи тая дума? Давате ли си сметка? Има конгреси за мир. Вие сте по-млади и не знаете. Хелзинки, конгрес за мир. В Варшава, конгрес за мир. Лондон, конгрес за мир. Събират се и се надлъгват там. Това ще направим, това ще направим да има мир. Нема да има мир. Нема да има мир. Докато хората не се покаят, няма мир за нечестивите. А Исус казва, мир ви оставя. Да се не смущава сърцето ви. Каквото и да става, имайте Божия мир. А тая дума, мир ви оставя, е толкова силна, толкова е важна за домовете на християните. Вие знаете, че има домове, където няма мир, където се бият. Мъжа и жената се бият, водят по съдилища, разкарват се, съдат се и така. И аз ви давам не тъй, както света може да ви даде. Света може да ви каже мир вам, ама нема да стане. Друго е да ти каже Господ мир на тебе, а друго е да ти каже човек, който и неговото пожелание явно е добро, добри намерения. Чухте, че аз ви рекох, отивам от вас и пак ще дойда при вас. Да ме бяхте любили, щяхте да се възрадвате, че рекох, отивам при Отца, защото моят Отец е по-голям от мене. И сега ви казвам това, преди да се е сбъднало, та кога се сбъдне, да повярвате. Та кога се сбъдне, да повярвате. И те повярваха с изключение на един. Няма много да говоря с вас, защото иде князът на този свят и в мене той няма нищо. Но аз отивам, за да разбере светът, че люба Отца и както ме е възлюбил Отец, тъй и правя. Станете да си идем от тук. И те стават, след като е свършила Пасхата, след като е установил Господната трапеза, привършила е Пасхата, стават и излизат и ние знаем какво се случи по-натам. Арестуваха го, биха го, плюха го, разпънаха го, убиха го за мен, за вас. За да може да имате мир, за да може да имате надежда, че живота не свършва до тук. Живота не е само тук на тая земя, а продължава вечно. И ние имаме тая надежда и аз съм абсолютно сигурен. Знам, потопи знам, че живота продължава. Не е само до тук, а продължава. И важно е къде ще прекараш вечността. Много е важно. Много е важно дали тук ще бъде добре, дали ще си живееш царски, както Симеон казваше, има такава вика, пословица в България, ще си живея като Симеончо. Вие си мислите, Симеончо така си е живял, е така е карал. Ще си живея като Симеончо. Може да минаваме през разни изпитания, разни изпити, разни. Всеки ще бъде изпитан. Всеки ще бъде изпитан. В момента християните сме призвани да бъдеме, запомнете, да бъдеме не десерт,
Християните не сме призвани да бъдем десерт за живота на хората, а да бъдем сол на този народ. Ние, християните, сме призвани да бъдем сол и да солим този народ, защото иначе народа загива. Ще се избъдли това, което аз чух преди 50 години, 40 и няколко години. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Сега искам да се извиня за това, че някой ми се обаждат и казват. Ти каза, че на 26 януари си казал, за един ден ще загинат 100 000 души. И така загинаха 45 000 души преди един месец, казаха, нали, че на 6 февруари са загинали при земетресението 45 000. След един месец казаха, че са 55 000. И сега оня ден казаха, че са 58 000. И аз не се отказвам от думите си. Защото това не съм казал аз. Аз казах това, което чух. На 26 януари за един ден ще загинат 100 000 души. И нека господа информаторите да не крият и да не се занимават с статистика 40, 50, 55, 58, 60 и лека по лека. Защото Господ е казал, че са 100. 100 са. А аз само ги казвам. В един ден ще загинат 100 000 души. И са загинали 100 000. Сега казвам и нещо друго. Да не ми се сърдат журналистите. Обаче лъжат. Как лъжат? Когато стана земетресението във Вранча, Българската информационна агенция съобщава, че няма пострадал нито един българин. Няма пострадал българин. На следващия ден Тодор Диемандиев умира майка му. И той ми извика да заминем за Свищов. Нейното желание е да бъде погребана при мъжа си в Свищов. И ние се дигнахме от тук, заминахме в Свищов на 10 март или на 11. И когато отидахме на гробищата, се оказа, че погребават в общи гробове по 9, по 10, по 5, по 6 души загинали от земетресението. А българската телевизия и радио съобщават, че няма загинал българин. И там научихме едно свидетелство от църквата. Една наша сестра, студентка, едно друго момиче казва, абе, айде да излезем и да се разходим, нещо много ми е, така ми е, чувствам се много потисната, нещо, чувствам нещо, че ще става ли, какво ще бъде, дай да излезем и да се разходим. Абе, студено е, бе. 9 март беше, не помня кой март беше. Студено е. Абе, айде да ми придружиш. И аз вика, станах, излезнахме, отидахме на другия тротоар на улицата и тя ми казва, леле, в стаята имам 200 лева в портофела, некои може да влезе да ми вземе парите. И чакаме тук да си взема парите. И тя влезна вътре, стана земетресението, цялото общежитие, студентското общежитие се срина и тя загина. След десетина дни Тодор Живков отива в Свищов и казва, по телевизията журналистите са го записали. Разрушенията ще ги възстановим, но загиналите не можем и да ги съживим. Не можем и да ги възкресим. Съжаляваме за загиналите от земетресението, а Българската национална телевизия казва, че няма загинал нито един българин. Какво говори? Говори лъжи. Говори лъжи. А Тодор Живков казва истината. Ето. Така и сега. И сега ми се обаждат. Брат Петре, ти каза, че 100 000, ама не е верно. Ето, има информация, че са 68 000.
а ти каза, че са 100 хиляди. Викам, ще мине време и ще станат 80 и 90, но само за един ден, не за другите, защото след няколко дни имаше пак земетресение в Турция. Така че, извинявайте за това, което съм казал, защото не ми се обаждайте, ама ти каза, аз казах това, което чух. А какво казват информационните агенции, това си е техна работа и това си е ваша работа, дали ще ги вярвате, дали ще ги слушате. Аз вярвам, че в Турция и Сирия са загинали точно 100 000 души. Това е била преценката на Твореца и Господаря на Вселената. Този наш небесен Отец, от който хората не се страхуват. Не ги е страх. Нас трябва да ни е страх, но трябва да му се доверява. Покайте се, защото ще идват и лоши времена. И така, нека да запомним, че е изпратен Святия Дух, който да ни ръководи. И да се обръщаме към Святия Дух. Души святи, моли, помогни ми. Лиза на 82 години, немощна, не може да ходи за спасително покаяние. Сега, два пъти ви казах, че чух една сутрин. Кажи на народа да пие отвара и извлек от... Какво беше? Върбовка. Колко души си купихте върбовка и си направихте отвара от върбовка? Един, двама. Един, двама. Трима. Трима. Четирима. Четирима. Сега. Благодаря на сестра Мария. Благодаря и на други сестри, които ми пишат по скайпа, са ми писали какво лекува върбовката. Ама те самите не си си я купили. Поправка. Върбинка. Върбинка. А, какво лекува върбинка. И ми пишат. Отпаднало с това, онова и така нататък. Но самите те е тук, не ги виждам да са си купили върбинка. Сега искам да ви попитам. Когато Елисей каза на Нееман, иди се потопи в реката Йордан и проказата ще се махне от тебе. Какво направи Нееман? А, река Йордан, има толкова хубави, чисти, бистри води в Сирия, Афана и точно там, дето е станало земетресението, завоя на Ефрат, Афана, Фарфара, от тая мътна вода. Господарю, ако беше ти казал да правиш нещо големо, ти щеш да го направиш. Иди се потопи. Сега питам ви, отиде ли Нееман, извикали специалисти по, как се казва тая наука, Патриков, как се казва науката за билките? За? А? За билките науката. Фитотерапия. А? Фитотерапия. Фитотерапия. Нееман не извика професорите по фитотерапия да питат как лекува водата на Йордан. А тия сестри, дето ми пишат, тя лекува това, тя лекува онова. Тя лекува това, но лекува ония, които с вяра я употребят. Техи ли? Разбрахте ли ми добре? Народа да пие отвара и излек от върбинка. Обаче виждате, четири души са послушали, другите чакат да им се донесе отвара. Обаче искам да ви кажа, че когато се пие отвара от някаква билка, трябва да се пие малко по-дълго време. Не един ден, един чай край вече, а може и тогава от един чай да получи човек и сърце. Така, има ли някой, който да прослави Бога? Брати и сестри, да се молиме за сестра
Йорданка, дъщеря на сестра Руса, в понеделник влиза в болница за операция тумор в надбъбречната жлеза. Да се помолиме за Лоза, 82, прочетахме. Немощна, не може да ходи. Да се помолиме за свещеник Димитър Страдаш. Здравка се обадила на сестра Розалия, да се обади на Норчето. Норчето, майка ни слуша редовно нашите събрания, а и аз ще се обада да я посети, да се видят, да и се обади и иска да се видят. Ето, служени. Сестра Здравка не може да ходи, не може да дойде, еми тогава някой от нас ще отиде при нея. Да отиде, да я посети, да я види. За Петко, имаш ли информация за Петко? Не, никакъв отговор, никаква информация. Хилда, Хилда е радостна, че нещата се подобряват и пред октомври с Патриков ни чака да отиде в Израел. Тя настоява да отиде в Израел и като отидеме ще стане чудо и нейният брат ще възкръсне. Дай Боже, Господ да го и цари. Обаче аз си казвам, че преди това трябва да почне да се моли, да чете Библията и да ходи до църква. Така, за Петър Чакъров знаете, за Виолета знаете, Маргаритка, тя беше на операция, сега е на изследвания. Ето Коста е между нас, брат Илия, на бащата на брат Веско, той го кара на количка. И Сашо от Горна Оряховица и Галя Шевченко има някакви проблеми. Брат Христо може да ни каже какви са нейните проблеми. Молим се за дъщерята на Руса, работата е сериозна на бъбречна жлеза. Айде, докато ги четаш и седна. Моят съпруг Николай го намериха обесен. Може ли Бог да открие причината? Елонора може да открие причината, защото понякога ние сме свидетели на такива хора, които казват, че човека се е обесил, но се оказва по-късно, че са го обесили. Разбирате ли? Но те ще си платят тия, които са го обесили. Ние не знаем за този човек, дали сам се е обесил. Но е страшно, ако сам го е направил. Едно време в България самоубийците са ги погребавали в територията на гробищните паркове. Вън от гробищата. Хората, които са самоубили. Трябва да ви кажа, че в долу Каварци, аз знам, че са самоубили повече от 20 души. Един си самоуби, когато беше този Желю Желев президент, той ми писал писмо и понеже то държи това Желю Желев не му отговорил и той си написал на бележка, понеже Желю Желев не ми отговорил, аз ще сложа край на живота. И като ти отговори, живе кошата. Молитва за брат Сашо и съпругата му в Горна Оряховица. Вече го прочетах. Той има още една молитва. Да открие Елеонора кой, защо го намериха обесен. Не знаем, не може да кажем, Господ може да открие. Може да открие кой е виновника, но трябва да се замислят хората. Долу Камарци се обеси един младеж, един хубав младеж, красавец. И когато беше починал баща ми там и аз отидах на гробището там нещо да паметника да правя рамка или не помня какво беше и майка му. Той не вика, може ли да залепиш на паметника? Пеха беше излетал вече снимката. Аз се махвам за цимент, залепи снимката и тя ми разказа.
изведнъж изчезна през зимата, няма коли. Съобщиха, нали, да го търсят средства. Вие приказвахте, бе. Полицията. Чрез полицията. Никъде го няма. И тогава нещо ме накара, казва майката, да излеза вън от селото. Минах през Герена и тръгнах към полето. И там, към лаловата воденица ли беше, на едно дърво нещо светкаше. Нещо светка горе на дървото. И аз като отидах по дървото, часовника на моя син. Отишъл и там и се обесил. И знаете ли какво беше направил бащата на твоя син? В полето, до Ботевград, той и още двама юнаци отдолу каварци изнасилват едно 13 годишно момиче. Какво са го изнасилвали, какво са правили с него, момичето умира. Момичето умира и майка му идва в долу камарци, взима пръст, върна към небето и казва: аз не мога да отвъста, но ти имам възди Господа. На тримата изнасилвачи и умряха по две деца. На тримата. Как я мислят тия нечистици? Да чуят, защото мнозина си въобразяват. Аз съм. Баща ми има пистолет. И като ви говоря сега за пистолета, вие се смеете. Видяхте ли какво стана сега? Нека младеж е вземал пистолета на мъжа си, на баща си и убил приятел си. Застрелял е приятел си. Ето какво става. Хората са полудели, разберете го. Изхвърлете оръжията от домовете си. Изхвърлете оръжията. Господи, благослови дядо ми и ако е възможно, ти допусти да си оперира очите. Ако е възможно да бъдат оперирани очите на дядото ми, на брат Юлиан. Мили Боже, помогни на дъщеря ми Роза да намери своето щастие, късмет и благополучие във всичките вас и всичките светци. И ви благодаря, амин, от нейната майка. Милост, Господи, за Роза, освободи я от атаките на лукавите сили. Призоваваме всички свети и всички ангели на помощ. Да се помолим за Иван от Чурек. Натоварени е в болница. Брат Иван, го познавате, има проблеми с целия му дом. Пълно покаяние. Не знам дали за физическо и духовно изцеление на моята сестра Силвия. Амин, брат Явор. Абе, Цонки, знаеш ли за Силвия от долу Каварци? Научих, че в Подуяне са я предлагали за молитва. Бившата кметица ли? А? Бившата кметица ли? Тя беше кметица Силвия, която е. За Силвия от Каварци? Да, тя беше кметица преди това. Кметица била? Аз кметица. Това не чула. Имаш ли информация? Не. С Людмил се изключват някои неща. Направи втори опит за самоубийство. От 3 дни не втига телефона на никой. Майка му е за молбата и е за молитва за спасението и да контактува с някой. Не иска да контактува с никой. Благодаря на живия Бог за успешната операция на дъщеря ми. Благословено да е, благословено да е святото му име. Вярвам, че Бог ще премахне болките в краката ми и изтърпането. Амин. Да се помолим за сестра Гинка за разрешаване на проблема в дома им.
милост Господи за сестра Динка, за покаяние на моите синове и техните семейства Станислав и Александър. Амин. За работа на Боряна, Веска, Ваня и всички, които искат да работят. Амин. Господ иска да работите. Бог да доведе до покаяние и смирение моята съпруга Весела, брат Симеон. Подкрепете ме в молитва за съпруга на неговата, за съпруга. Подкрепете ме в молитва за съпруга по неговата воля. Тя иска да си намери съпруга по неговата воля. За дете на Дорка, Мариана, Аня, Михаела, бездетни жени. За благодаря на Бога, по-добре съм след две седмици съм на изследване, брат Симеон, който има проблеми с бъбрека, предполагам. Брати и сестри, и ги чете ви тия свенечни. Но Господ иска покаяние. Иска всички тия хора, които ги поменаваме. Брат Панчо ще стане и ще ви каже изповед по мирния договор. Не само изповед, но от сърце. От сърце. Изповед и оставяне на греха. От тия случай само си говорим и тук и само ги повтаряме и нищо не се получава, ако не се покаяме искрено. Милена, паника така. За да бъде в паника така, явно има окултен грях. Милена да се покая. Кирил Хазар, брат Шиндеров, сина му. Тервел, милост за Тервел, Господи. Молим ти за Красимира, алкохол и цигари на брат Явор, дъщерята. Трябва да хвърли алкохола и цигарите и да вземе ясно решение да разбере, че се самоубива. Самоубийци са не само тия, които се обесват и се хвърлят от прозорците или от Аз Паруховия мост, една признайте всяка година, те са вовеят по около 200 души във Варна. Иво и на сестра Цетка сина и алкохол, Виолета хазарт и наркомания, Роман забавава на гръбначния стоп, Мартин наркозависим на пичето сина, Димитър и майка му Добрич имат психични отклонения. Велислава психично отклонение. Милка депресия. Кристина на сестра Розалия. Криси. Господ да се смили над Криси. Той да издаде здраве и мир. Да се пръснат тия, които я лъжат. Людмил направи да опит пак да си самобие. Молете се за Людмил, моля ви се, заключил се, затворил се, тук на самоубийство. Майката и бащата да се изповядат по мирния договор, да се отречат от наследствено обременено. В техния род има дух на самоубийство. В техния род има такъв дух. Да се отречат от греховете на родите си, на памети. И тогава Людмил ще бъде развързан. Но работата, че го върти някакъв демон, който иска да го погуби. Анелия, дух на страх. Страх и жана, добре ли? Анелия, добре. Много ми излиза, се искате. Величка от Бургас. Да се помолим за Здравко. И Емилия, дъщерите на сестра Мария, за Димитър, бащата на брат Тимчо, за Петя, дъщерята на сестрата Минушка, за Костя, брата на сестра София, Фиолета, майката на София, за Игор, бащата на Александър, да се помолим за самия Александър,
че е много притеснен, изнервен, обременен, претоварен. Да се помолим и за Ани, за нейния баща, за нейния брат, за покаяние, да познаят истината и да бъдат спасени душите и всички заедно, семейството на Александър и рода на Ани, да бъдат на сватбаната вечера на Агнеца Божия, всички и да ги привлече Господ към себе си. Милост за Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав. Господи, спаси и помилвай ги. Милост, Господи, за брат Кирил от Бургас, рак на панкреаса. Милост за сина му, който е измъчен от това заболяване. Милост за Петя и Церия, Господи. Милост за Мариан от Велико Търново. Милост за брат Павел, милост за Йосиф, инсулт на Хилда брати в Израел и цели лявото му око, лявата ръка и левия крак да заработят нормално. Регенерирай! Господи, двигателните нерви на левия крак и на лявата ръка, ай, нервите, очният нерв на лявото око. Молим те за съвършено изцеление на брат Панталей. Благодарим, че има подобрение, доколкото знаш. Молим те за брат Петко, Снежанка и Юрита. Молим те за Петра на епископатия си Стревен Герплак от Стара Загора. Молим те за Калинка Левтимия. Молим те за Йордан парализиран. Молим те и за Иванка, а за брат Ради, нямаме информация къде се намират. Молим те за Гергин, отвратителна миризма в жилището му, той си отиде преди малко. Молете се за този човек. Молим те за Герган, има болки в краката. Молим те за Светла, Лупос, Маргарита, Партинсон, за сестра Петка от Добрич. Молим те за сестрата Вирушка за защита след изцелението. Молим те за Валентина с пети майки, много остри болки в колената. Молим те за Илия, вече го споменахме, бащата на брат Веско. Молим те за Никола, парализирано от 14 годишно дете. Милост за Кристина, късогледство. 4 диоптера, 12 годишна, баща й казва, че има подобрение. Изабела, 7 диоптера. Теодора, Мариана, Кирчо и Веска, незрящи, милост за незрящите, Господи. Милост за брат Митко от Пазарджик, висококръвно, сърдечно заболяване, болки в краката над коленете. Милост за Виолета, заболяване на щитовидната жлеза и цели щитовидната жлеза на сестра Виолета. Молим те за сестра Евдокия, мисля, че вчера и беше имен ден. И сестра, Господ да ги благослови, да ги пази. Молим те за Таня от Пазарджи. Молим те за Стефан от Германия, болки в костите. Молим те за Мартин от Силистра. И царени. Молим те за Иво, който е в Германия, разболял се от, как се казва това заболяване, след ухапване, от кър лежи. Кър лежи го ухапал, сега има някакво освобождение. В Германия в момента направила е там изследване и казала на границата на тази болест. От тук да отидете да намери кърлеж в Германия. Али? Моля? Германия да намери кърлеж. Не, тук. А, тук ли го е намерил? Тук и един месец подобрение, но сега там се оказва, че има възпалени и направено изследване, обаче до границата на тази болест. Ламска. Господ да ни пази. И моли да го вземем от молитва. От кърлежи.
от пръжлици, от магиотници, Господ да пази своя народ. Така ще се молим и след това минаваме към втора част. Да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде името Ти, Ти си всемогъщ Бог. Всеки човек, който, чието име прочетох тази вечер, аз вярвам, че тия имена сега се намират пред престола Божий. Моля Ти да ги разгледаш като писмени молби. Амин. И да издадеш заповед от небесата за разрешаване на всеки един проблем. Амин. Понеже си мощен и силен да управляваш Вселената, мощен и силен си всички тия имена, които ги прочетах тук, да разрешиш проблемите. Амин. И ние да чуем добри вести. Амин. Душе святи, молим Ти да им припомниш това, което Исус казва, това, което те трябва да направят и Ти да направиш те да бъдат освободени от пленството на лукавите сили, да бъдат спасени, церени, разрешени техните проблеми. Господи Исусе, тази вечер ние ще си спомним за Твоята смърт. Ние Ти благодарим, че Ти беше верен. Ти каза на апостолите, а чрез тях и на нас отивам да Ви приготвя място. Господи, аз вярвам, че Ти си ми приготвил място на небето. Аз вярвам, че на всеки един от присъстващите тук на това място, Ти си приготвил място на небето. Ние не знаеме какво е, но вярваме на думите на Светия Апостол, който казва: око не е видяло, ухо не е чуло, на ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. И Ти заповяда да си спомняме за Твоята смърт. И ето ние тази вечер ще си спомним за Твоята смърт. Искаме да изпълним една от Твоите заповеди. Да си спомняме за Твоята смърт. За това, че Ти умря. За това, че се остави. Ти, чрез когото е сътворена Вселената. Ти, който можеш да извикаш 12 легиона ангели и да пометеш противниците си. Ти търпя. Особено е тежко да търпиме, когато ни унижава някой, който е някакво нищожество пред Тебе. И Ти търпя да Ти унижава това нищожество. И Ти търпя да Ти плюят. Търпя да Ти бият с камшици, на които беха навързани костички, парченца от начупени кости, парченца от начупени оловни парчета, които се биваха в гърба Ти, в тялото Ти и разкъсваха тялото Ти. Ето, някаква жена сега е нарезана на много места, с много шевове. Тя е нарезана от своя любовник или мъж, който явно е превъртял. А тия не беха превъртяли. Те го правеха със съзнание, че убиват Тебе, началника на живота. Те не знаеха какво вършат. И Ти се помоли, Отче, прости им, не знаят какво правят. Те не знаеха, че убиват началника на живота. Те не знаеха, че убиват Господаря на Вселената. Господи, те не знаеха какво правят. Дори имаха тая дързост да кажат кръвта му да падне на главите ни и на потомството ни. Господи, да не бъде това с никой от нас. Твоята кръв да не падне върху никой от нас, върху никой от роднините ни. Но Твоята кръв да дойде за спасение, за очистване от греховете ни, за измиване от беззаконията ни, за освобождаване от неправдите ни, за развързване от бесовете. Молим Ти особено за тежко болните. Молим Ти за Криси, Господи,
Развържи, Кристина, от този демон, който измъчва. Смъмри го това бяз да напусне духа, душата и тялото. Освободи, Христи, Господи, да се маха това нечестивец. Прати ангела си да го прониже с копието и да го изпърли от тялото й, а тя да бъде развързана и освободена. Молим ти за всички тия болни, които прочетахме. Молим ти за дъщерята на Руса. Молим ти за дъщерята на тази жена, която е донесла нейна дреха, освободи от дух на шизофрения. Молим ти за всички ония, които са болни, страх по лицето на целия свят и които ни слушат. Сега в този момент ги докосни. Когато ни слушат, докосни се до тях. Изпълни ги със силата си, души святи. И ни от темето на главите до темето до краката им. И цари краката им, и цари ръцете им. А и цари ги, Господи. Помилвай ги, Боже. Сега, души святи, молим те. Ти си изпратен от нашия Спасител, Господ Исус Христос. По Негова воля, по Негова молитва, изпратен си от нашия Небесен Отец тук, за да ни бъдеш утешител и помощник. И затова те молим и сега, вярваме, че ти между нас. Господи, аз вярвам, че сега нещата се промениха. Ето брат Деян е имал сън, че ти стоиш тук, души святи. Но понеже ни ти се обръща внимание, хората си говорят, тропат, шумолят, оскърбяват ти и ти си отиваш. Не си отивай, души святи. Молиме те, не си отивай, души святи. И остани между нас. И мини сега от темето на главите ни до краката ни. И цари всяка болест и всяка немощ от народа. И царявай, премахвай главоболия. И царявай отпадналост. И царявай немощ. И царявай гърла. И царявай уши. И царявай очи. И царявай носоглътки. И царявай трахей. Царявай бели дробове. Царявай панкреаси. Царявай стомаси, черва. Царявай бъбреци. Царявай генитали. Царявай черни дробове. Царявай жлъчки. Топявай камъни, бъбреци, отделителната система. Царявай кости. Царявай стави. Царявай сухожилия. Царявай плексити. Царявай коксартрози. Царявай мускулни заболявания. И царявай диабет. Царявай сърдечни заболявания. И царявай аритми. Царявай нормализирай кръвно налягане. И царявай психични отклонения. Слава да бъде името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни въвежда и в изкушение, но избрави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всемогъщ, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците
прославлена и уславлена на Царя и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, благослови този куп с дрехи, който е поставен на това място, на Твоя олтар. Моля се, тези дрехи да бъдат осветени в силата и присъствието на Святия Божий Дух. Амин. И те молим и души святи да ги придружават. Амин. И те молим и хората, които ще приемат тези дрехи, да ги подготвиш, да ги очистиш, да ги осветиш, да ги помилваш. И когато бъдат облечени тези осветени дрехи, в името на Отца и Сина и Святия Дух заповядваме на всички болести, зли и чисти духове, дух на шизофрения, на лудост, напуснете телата й, напуснете душите й, напуснете духовете й, напуснете сърцата й, напуснете домовете й, отивайте там, където Бог е приел място за вас. Не се връщайте и обръщайте други души. В името ми Исус. Амин. Може да седете, ако има откровение да бъдете. За дрехите, някакси във въздуха съм. И виждам покрива на една къща, по сълги са, четири скапна, братята, не, така, така и тук, тук. От четири, два скапна, така и два така. Четири скапна къща, какво да виждам от това? Аз във въздуха и виждам покрива. Така и така. Хората от дрехите като... трябва да влезнат под скинията, да влезнат под скинията, да тръгнат на църква. И които могат, разбира се, има някои, които не могат да ходят. Четири части са на покрива при това положение, обаче една част по-малка така от тия страничите, с които са, нещо не е фрек, почупене, там нещо има като цели гради. Опитва се нещо там да възстановява, но не може. Значи три страни са добре. Има нещо, което тия хора посещават църкви, където Господ го дава. Това е историята. Там брат Тони Исаро искаш да бъда с теб, ама ти ходиш на църквата и тобен мили. Кои са тия църкви, дето Господ каже? Олтара е разрушен. Това означава. Олтара е срина. Защо е срина? Защото се говорят глупости от олтара. Да не говоря какви глупости и поне. Е, това е, го виждам. Това е, разбрах. Представям се. Защото се говорят глупости. Тие хора ходят на тия църкви, където се присмиват, където се подиграват, като с Дева Мария, с светиите, с иконите. Подиграват се и вие стоите там и носите после дрехи да се молим и да изцелените. Ето, Антонет каза пред нас каза, ходиш на църква, където мен ме няма. Каква е тази църква, дето не го гоням? Ами там, дето говорят хули против християни, които говорят против майката на Исус, които говорят лъжа, че Мария Магдалина, блудницата Мария Магдалина, е измила краката на Исус. И други неща, които не са верни, които са лъжа, които Библията пише. Кой е сторил това? И за това, моля ви се, огледайте се и вижте къде ходите на църква. Там, където се присмиват, там, където хулят. Еми, какво да ви кажа, да... Отишъл е на църква брат Деан Германия, 50 на църква. Баптистка. А? Баптистка. А, баптистка църква. И пастира говори, говори. И каже по някоя смехори и църквата се залива от смях. И по едно време жена му казала, не четеш Библията. Ако не четеш Библията, няма да ти давам да правим секс. И цялата църква. Ха-ха-ха-ха!
А църква ли? Това ли трябва да се говори в църква? Това е в Германия, по целия свят. По целия свят. Сънувах преди много години, преди 50 години, че влизам в църквата Бачо Киро. И някой говори на амвона. И цялата църква се залива със смях. На вратата се появи един висок, около 2 метра мощ, много красив. И ме попита, това църква ли е? И аз казах, да, това е евангелска 50-та църква. А той каза, повече прилича на сатиричен театър. Тап и изчезна. Кой е той? Святия Дух си отива. Сатиричен театър. Хи-хи-хи-хи-хи. Ха-ха-ха-ха-ха. Какво е това? Сатиричен. Или пак е музикален театър. Музикален. Луп-луп-луп-луп-луп-луп. И за съжаление, второ откровение получаваме, че тук Исус по време на службата става и си излиза. Втори път. Един път аз ме имах сега диагноз. Защо? Защото шумоли там с витрила. И това се чува. Тропат из турбите, ровите из турбите, нещо. И това тук се чува. И хората по цял свят слушат. Или се карат някои и се препират там. Не, така, така. И се чуват женски гласове. Женски гласове. Моля ви се, имайте страхопочитание. Помнете пред кого стоите. Казвай да там, братле. Когато говореше за тия църкви, които се подиграва с икони, които се подиграва с други, да. Така ми се припомни Яков 4:11-12, ако трябва да го прочита. Прочети го. Не се отдумвайте един друг, братя. Който отдумва брата си или съди брата си, отдумва закона и съди закона. И ако съди закона, не си изпълнител на закона, съдя. Само един е законодател и съдя, който може да спаси и да погуби. А ти кой си да съдиш ближния си? Яков 4:11-12. Така, обаче аз искам да допълня. Ако някой чуе, това е решение на Вселенски събор, че някой проповедник изопачава писанието и той мълчи, ще бъде съден заедно с проповедник. И той не го изобличи, ще бъде съден заедно с проповедник. И още нещо. Всички, които са се качили на авона да проповядат, без да съм ги призовал, кажи по-натам, какво казва Господ. Ще бъдат изтребени и наказани. Ще бъдат изтребени и наказани. До един. Всички, които не съм ги призовал и не съм им казал да излезнат да говорят, и са излезнали да говорят, и са се качили на авоните, ще бъдат съдени и изтребени до един. Защото говорят неща, които не разбират. Изпълняват чужди заповеди. Изпълняват заповедите на техните устави и на техните лъжливи доктрини. Доктрините на 50-ти. Сега, това го е казал брат Антуанет. Го каза пред мене. А понеже той го каза пред мене, аз съм дължен да го кажа от амвона. Какво е чул брат Антуанет? Какво означава социализъм, материализъм? Материализъм, социализъм, фашизъм, комунизъм, баптизъм, методизъм, адвентизъм. Помолил се и Бог ме казал, демони, има демон, който се нарича комунизъм, има демон, който се нарича баптизъм, има демон, който се нарича адвентизъм. Чухте ли ми добре? Той може би, кой е страх да дойде да го каже. Добре. Не, иска да дойде, ма е на работа и неделя и събота, без да спира и на работа. Какво? На работа. И събота и работа. Работа и събота, на работа и да бъде. И затова не може да дойде.
И в съдния ден Господ ще му каже: Тони, абе ти що не идва на църква? Абе Господи, бех на работа. На работа бех, Господи. На първо место. Ето тук, нали, аз наистина, Девид Уилкерсън, много ми харесва, но той казва: много християни няма да видят лицето на Бога, защото са сбъркали приоритетите. Сбъркали са фокуса. Фокуса на тях е детето. Кариерата на дъщеря им. Кариерата на сина им. Неговата кариера. Училището. Женитбата. Фокуса е на първо место. Семейното щастие. Исус е на пето място, на шесто място, там някъде назад. Тия хора са сбъркали приоритети. Те няма да видят лицето на Бога. За съжаление, има много християни, казва, които са се закоравяли и не ги интересува. Отиват на църква, за да отбият номера. Отиват на църква като на театър. Отиват на църква като на музикален или естраден театър. Малко на забавление, малко на развлечение. Отиват и не си дават сметка, че Исус е там. Казвай, брат. И последно за Криси, както миналия път, пак виждам този съд, пън, отрязано дърво. Пън е позасъпнал и сега видях и дървото даже така паднало. Приличаше на като на борене или нещо такова. Бог има някаква наследствена обремененост. Трябва да се изрови, Господ да открие. Не само от пън да видим, но да видим и по-ясно нещо. За Слави Трифонов видях една погребална катафалка. И чувам думите, трябва да си изповяда греховете. Обаче след това виждам друго видение, с което устата му е заключена в катинар. Ако има някой приятел, че е познат, личен познат, да му каже, ако той или друг някой, който слуша нашите проповеди, нашите събрания, да му каже, грози го опасност. Грози го опасност, вечността да я прекарва в огненото езеро. А има шанс да се отрече от Сатана. Дори да е сключил мирен договор, да се отрече и да приеме Исус за свой Господ и Спасител, да приеме мирния договор, от сърце да се изповяда, да върне откраднатото, да признае греховете си и Господ е силен да му удължи живота, а и да му даде вечен живот. Амин. Давай натам. Така, тези, които искат да работят, виждам хора, които обработват земята. Земята пустее, половината земя долу, каварци, така, коренелства. Нема кой да я обработва, но и нашите управници можеха да пуснат Карлово произвеждащи едни малки тракторчета, селените да си накупат тракторчета, да могат да си обработват земята. Те не имат средства за работа. Освен това, вижте какво направиха сърбите. Я плюваме по сърбите и по македонци. Македонците и сърбите, като разтуриха текези сетата, мете сетата, машините ги оставиха към общината. И всеки селянин може да отиде да даде 5 динара, да му изорат нивата, да си я насади, да си окопа, да си дойде време да си я прибере и така земеделието се запази в Македония и Сърбия. А тук опустошение. Защо? Защото са грабители. Аз им знам номерата. Свалят горивните помпи от тракторите, бракуват тракторите, скрият горивните. Отидат и ги купат за като скрап. Ефтино. Сложат си помпите, но нито работят, нито те работят, тракторите да се имат в рове. И така.
Така, за тези, които са болни от тежки болести. Значи, изповед, пост и молитва с чиста вяра и да признаят слабостта си. Господи, не мога сам. Така го направих аз и съм свободен. Не можех. Просто така бях вързан за пороците, че абсурд сам физически да се откажа. И в един момент не разбрах, само казах, не мога. И край, всичко, измете се. За Кристина, една бесилка. Пак за хората с тежки болести. Една дълга опашка стои пред църквата. За дрехите. Чувам тополни салюти. Явно ще има новини. Във вторник видях едно видение за Красимира Чеджапа в кална вода. За всички тия, които имат проблем с наркотици, с цигари, с алкохол, ето какво е положението. Мътната вода е света. Трябва по някакъв начин да бъдат подтикнати да действат, иначе не им пука явно. Сатана иска да ги улови. Бог да ви благослови. Сега минаваме към второ част. Брат Христо да се помоли. Отче Свети Праведни, в името на Господа Исуса Христа, който е цар на всички царе, Господ на всички господари и началника на земните царе, те молим, прости греховете на нашия ослепен и глух за словото народ, от над 75 години атеистично и антихристско робство. Заставайки в кронова на греха, молим и просим по милост да ни подари смели духовни водачи и управници, които имат страх Господен, да управляват с мъдрост от Евето и да показват милост към сиромасите. Да говорят истината, да раздават правосъдие със справедливост, истина и милосърдие, от най-малкия до най-големия, винаги на всякъде сега и до века. За човеците това е невъзможно, но не и за Бога, защото Бог всичко е възможно. Марко 10:27. Ето аз съм Господ, Бог на всяка твар. Има ли нещо мъчно за мене? Еремия 3:27. Защо спите? Станете и молете се, за да не паднете в изкушение. Лука 22:46. Блажен оня човек, който не ходи в съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и събранието на присмивателите не седи, но се наслаждава закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено пред потоци и води, което дава плода си на времето си и чието лист не повяква. Във всичко, що го си ще благоспява. Не е така с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да стоят в съда, нито грешните събора на праведните, защото Господ наблюдава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще даде погибел. Амин. Първо Коринтяните 11 глава. Тъй като се събирате заедно, това не значи, че ядете Господна вечер, защото всеки бърза да изяде преди другите своята вечеря, тъй че един остава гладен, а друг се опива. Нямате ли къщи, за да ядете и пиете, или презирате църквата Божия и засрамете уния, които са немотни? Какво да ви кажа? Да ви похваля ли? Не похвалявам. Аз приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: «Вземете и ящете, това е моето тяло, за вас преломявано, това правете за мой спомен». Взе също и чашата подир вечеря и каза: «Тая чаша е новия завет в моята кръв, това правете, колчем пиете за мой спомен». Защото колчем, ядете този хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде този хляб или пие чашата Господне недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господна. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне.
който яде и пие чашата недостойно. Сега питам, тук има ли някой достоен да си дигне ръка? Няма. Тук става дума за сериозни и смъртни грехове. Не става въпрос за малки, но и малките грехове. Ние казахме вече за оние, които пият от бесовската чаша и пият в памет на Дионисий, на Венера, на Юпитер, на не знам кои си богове, че те пият от бесовската чаша. Тие, които се събират и празнуват празници, нечестиви такива празници, също пият от бесовската чаша. А ние не бива да пъркаме Христовата чаша, защото наказанието е много сериозно. Ще бъдат виновни против кръвта и тялото на Господ Исус Христос. А тие, които проповядват, че това са символи, ще бъдат виновни против символите. А против символите какво може да бъдете виновни? И затова ви казвам, когато ви говорят от амбоните, че това са символи и вие пристъпате към чашата, казвайте в сърцата си, Господи, пия Твоята кръв. Господи, ям Твоето тяло. Защото символите няма да ви помогнат. Това е един номер, един хитър номер на лукавия да изобрашава Христовото Евангелие. Исус Христос не може да лъже. Исус Христос казва абсолютната истина. Който яде от тоя хляб, яде моето тяло. Който пие от тая чаша, пие моята кръв, кръвта на Новия Завет. Как става това, не знам. Винаги ще го повтарам, защото имаше един пастир, той е покоен сега, който се препираше с мен и казваше, Исус Христос още не беше пострадал. Неговата кръв не беше пролята на Голгота на кръста. А как така той казва, това е моята кръв? А аз питам него и всички подобни пастири, а как Исус направи кръвта в тялото на Лазар, в тялото на онзи, сина на найската вдовица, който го изнасяха, вече го караха към гробищата и каза, стани, момко, как се напълниха артериите, вените с кръв? Как стана? И той е Бог, бе, човеци. Той не е човек като вас. Той е Бог, казва и става кръв. Казва и става плът. Казва, той е Бог. И който яде и пие недостойно, какъв смисъл е достойно? Подиграва се с подигравка, с усмивка. Казва ми, свидетел съм, не помня как се казва, ще ни че може спомня. Той е атомния физик. Забравя Николай. Николай, да. Николай, атомен физик, завършил атомна физика, работи камбан. Аз ходих на една проститутка и после дойдох тук на Болена Ливада и си взимах господна вечера и нямам проблеми. И се прибира вкъщи, удра майка си, майка му пада, така пада, че си удра главата и умира. И уби майка си. Има ли проблем? Кой си знае къде си? Има проблем. Аз не ме интересувам. Подигравка, гавра с кръвта. Разбира се, трудно е за нас човеците, но аз знам и вярвам, че това е кръвта на Исус. Аз вярвам, че това е тялото на Исус. И така го проповядвам. Така го е проповядвал Мартин Лютер. Тие, които казват, ами в библейски речник пише, католиците и протестантите вярват, че това е кръвта на Исус и тялото на Исус. Но протестантите, католиците и православните, но протестантите не вярват, че това е кръвта. Не е верно. Мартин Лютер е протестант, Цвингли.
Кои бяха другите там първо основателите на партизан? Всички вярват и спрят, че това е кръвта на Исус. Не вярват атеистите, не вярват лъжехристите, не вярват предателите. Те не вярват. Но те това са символи. Затова, който ги взима като символи, са символи ще си отиде. Затова със страх и трепет, ужаси се, е писано там в молитвата, в Евхаристията, човече, който пристъпваш към кръвта на Божия Син. Ужаси се, със страхопочитали. Не е редно да ходим на гледачки, на брачки, на екстрасенци, на баячки, на ходжи. Да ходим на ходжи, да ни баят. Нема нищо против ходжите да си проповядват Корана, но те занимават с магиосници. С брат Панталей, впрочем той ми не помня дали ходихме с него в Пловдив и имаше някакъв приятел, майка му се разболя от рак. И ние отидахме, мъжа и беше военен. Той ни посрещна малко така студено, малко се посвиваше, но Бог изцели жена му от рак. Минаха години, доста време и рака се върна. И тогава ми извикаха отново да отида там. Не знам ти дали беше, беше ли втория път с мен. Когато втори път вече една година след като. Когато те изповядаха, че нейният син е лекар. Нейният син е лекар. И нейният син я е завел при ходжата да й бае, за да бъде възстановена, да бъде изцелена. А тя е изцелена. И когато отиде при ходжата, след години, рака се връща. Една година. И тогава аз казах на мъжа й, на сина й и на нея и казах, сега отричайте се от ислям. Чакайте, ние да не сме мухамедани. Ето, като не сте мухамедани, какво търсите при ходжата? Ами там търсим лек. Но вие какви християните? Нема ли църква в Пловдив? Нема ли евангелска църква, православна, католична? Какво търсите при ходжата? Затова на вас ви казвам, които ходите при ходжите, да ви баят, да ви разтурат магии и други неща, пиете от друга чаша. Които се занимавате с бяла магия, да става мърсотия. Много знаете, много добре жените знаете какво става. Мърсотия, гадост. И после идвате да пиете от Христовата чаша. Покайте се. Ако сте го правили, изповядайте го. На свещеник ли? На пастир ли? На брат ли? На сестра ли? Оние, които се занимавате с магиосничества, носите яйца в гробищата да лежат там 48 часа. И вие си мислите, че ви говоря приказки. Светлана, толкова и цели от лупус. 24 професори, от военна академия, военно-медицинска академия, от Фирогов, от ИСУЛ. 24 професори казаха на бабата и на майката и на бащата на Светлана. В световната медицинска практика не ми изцелен човек от тая болест. Не можем и да ви помогнем. Господ я изцели. Господ я изцели, беше ученичка 9-ти клас. И тя беше здрава до 29 годишна. И в ВМИ професор Аструк, еврей, е дал някакво тържество и е почерпил колегите си, че в света е изцелен човек от лупус. И това е Светлана Викторова. И след толкова години в техния дом пристига една християнка. Една християнка вади един картон и почва да драска по картона с една химикалка.
След това гледа в химикал с това, на трансперениците и казва: Светлана е омагьосана. И затова ние сега ще разтурим магията. Ще вземете едно яйце и ще го заровите в гробище. И аз ги питам, и вие го направите, нали? Еми, какво да правим? Абе, християни, има ли между вас, които сте заравили яйца в гробище? Има ли такива? И там да седат 48 часа и да занесете това яйце и да го занесете на болни. Какво е това? Черна магия за смърт. Черна магия. Тие, които го правят, не пипайте от кръвта на Исус. Тие, които сте го правили и не сте се изповядали и сте ми слагали яйца в половера, в леглото, в полковките, яйца, донесени от гробищата, не пипайте от чашата. Ще се опалите. Може да пипнете, но може да станете и да кажете: аз съм такъв човек. Аз носих яйца в гробища. Аз заливах вратата на Цецка. Аз заливах твоите врата на Светия. Тогава може да вземете. Но до тогава не пипайте. Защото ви предупреждават, че Божия гняв се надига срещу всички магиосници, за да ги изтреби от България. Амин. Ще ги изтреби от България. Разберете. Дай Боже да им даде покаяние, да им да му даде покаяние и нам. Славчо, Трифонов, да се Господ иска да спасат всички човеци. И другите, които ходите и давате информация, питат ме, какво да правя? Еми, казваш истината. Казваш истината, ама не се правиш на света, вода не напита, а идваш и казваш. Типчо е свидетел, един пастир от Самослов казва: брат Петре, какво да правя? Викаха ме в Държавна сигурност. Искаш ли повече да не те вика? Искам. Стани и кажи в църквата. Викаха ме в Държавна сигурност и ме разпитваха за вас. И аз казах: вика в църквата, и те повече не ме извикаха. Искате ли да не ми викат? Ставаш в кръцата и казваш: извика ме в Държавна сигурност и ме пита за Петър Владев. Къп е това, кой е това? Казваш го и те не имате викат повече. Защото искат да те вържат и ти казват, на никога не ме да казват. И ставаш съучастник. И ставаш съучастник. Сега това ви казвам, това съм чул. Ако ме е излагал майор Никол, писна ми да се занимавам с теб всеки ден и да ти пиша тонус. Петър Велев е там, Петър Велев се моля, Петър Велев, това е Петър. Абе, само с теб и си занимавам. Абе, викам, ти си виновен. И затова вика, аз искам да знам истина. Искам ти да идваш и ти да ми попадаш. А, викам, няма да стане. Защо? Но аз искам да знам истина. Не можеш да знаеш истина. Как така не можеш да знаеш? А не можеш. Ти не можеш да знаеш истина. Кой бе? Но аз съм от Държавна сигурност. Аз съм майор от Държавна сигурност и искам да знам истина. Не можеш да я знаеш. Защо да не можеш? Защото вярваш на лъжата, бе, човек. Ти вярваш на лъжата, че няма Бог и искаш да знаеш истината. Никой няма да его знаеш. Повярвай, че Исус е Син Божий. Повярвай в истината и тогава истината сама ще идва при теб. Сама ще идва при теб. И затова казвам, ония, които са били доносници, предатели, извършили са. Знам, че има хора, които са участници в убийството, тайно, невинно убийство на християни. Уж случайно са паднали, уж случайно са се отровили, уж случайно са претърпяли такава трудова злополука. Ако сте участвали, покайте се. Покайте се, защото Божия гняв е написал на всички, които вършат тия дела и ще ги изтреби. Един по един ги изтреба. И благодаря на Бога, че ги открива. За съжаление, и има такива хора, на които аз съм имал пълно доверие от преди 20-50 години и днес,
вчера, онзи ден, Господ ми скрива, този твой приятел бил информатор на Държавна сигурност. А ти не знаеш. Аз не знае. А до сега Господ не ми открива. Чак сега ми. Защо? Тук да не го намразя. А той може би и си е преминал. За да не го намразя. И може да има тук между нас такива информатори, които са вършили тия. Изповядайте ги, молете се, плачете. Господи, милост. Милост, защото Божия гняв е надвистал над цялата планета. Ето казвам ви, видях половината земя опустошена. Половината земя ще бъде опустошена. И затова в какъв свят и чист живот трябва да бъдем, за да устоим на тия изпитания. За да устоим на тия изпитания. И продължават да ме послушат. Онзи ден се е обадил един брат от Германия и той чува в ефира руска реч. Другарите от руското посолство продължават да ни послушат. И вие не вярвате, обаче аз съм свидетел. Когато разговаряхме с Лазарите, се обади, айде, кончайте на конец. И стани да ни слушат. Послушват ни, защото чуха от мен, чуха предупреждението. Не от мен, то е от Бога чрез мен. Престанете да храните активните християни с изотопи, защото ще натрупам радиацията на главите ви. След два дни ми вика майор Николов, ела в първо район. Абе, ти ли си новия пророк, бе? Абе, каква радиация, бе? Какви глупости говориш, бе? Каква радиация? Ще поживеем, ще видим. Поживяхме и видяхме. След един месец, това съм го казал на 26 март, на 26 април, Кърна Черноба. Видя ли каква е радиацията? Видя ли, другаря майор, каква е радиацията? Е, такава е радиацията. Спрете да преследвате активните християни. Ще ви изтреби Господ до един. Всички, които сте тръгнали срещу църквата, ще бъдете изтребени. И не е толкова страшното, че ще бъдете изтребени. Страшното е, че ще горите във вечния огън. Това е страшно. И затова, който е свързан с тия служби, да се изповяда и да не пипа от Господната трапеза, защото аз чух между вас. Има хора, които служат на руските тайни служби. Между вас има хора, които служат на руските тайни служби. Да се покаят, защото ще се събудат, дето не трябва. И ги знам кои са. Добре дошли са, ако вярва, че Исус ни Божи, да заповядат. Но ако са тръгнали срещу църквата, могат да бъдат абсолютно сигурни, че портите адови няма да наделят. Амин. Ще бъдат пометени. Амин. Когато Господ ми говори и каза на съд, ще има война. Не може да има война. Един генерал ми говори на съд. Защото Съветския съюз и Варшавския договор няма да позволят война над България. А той ми отговори. Варшавския договор ще изчезне. Съветския съюз ще се разпадне. И веднага ме викат другарите и казват, абе какви глупости говориш, бе? Абе, как ще изчезне Варшавския договор, ти имаш тия къл, бе? Абе, как ще се разруши Съветския съюз? Абе, как ще се разпадне, бе? Изчезна ли Варшавския договор? Има ли го? Има ли Варшавски договор? Не. И няма. Има ли Съветски съюз? Абе, няма. Защо? Защото Господ казва. Защото Господ казва. Абе, защо? Защо не се вразумиха? Естествено, те го знаят. Това тия думи, те ги знаят по-добре от вас. Те ги знаят. И чакат да кажа нещо, за да може да ме обвиняват. И така, ония, които им служат, или се покайте, или ги пипайте, защото пипате огън. Той огън ще ви изгори.
Дошло е времето, когато Господ започва да гори. Гори. Температурите тая нощ ще се дигнат до 80 градуса. Правете го сметка. Температурите ще стигнат до 80 градуса. Какъв свят, живот трябва да живеете, къде трябва да се криете? И когато съм чел, а човеците ще се крият в пещерите и в земните пукнатини, аз съм вие. Защо се крият в земните пукнатини? Ето защо. Като стане върху 80 градуса, всички се натъпкат там в тия пещери. Какви бяха там? Бункери. Скриваеш. В врата имаше някаква пещера. Леденика. Те бегат там да се крият на сянка, на студено. Защо? Защото народът ви иска да се покая. Покай се, народе, и ще дойдат освежителни времена. Покай се, български народе, покай се и ще дойдат освежителни времена. Помете се, също до спъртния войни в Нигерия, избиват християни. В Украина. Украина една ракета е подеса и разрушила катедралата. Разрушили са една католическа църква. Не само една. Аз знам защо стрелят по църквите. Защото в църквите обикновено по време на войни, по време на Втората световна война са се настанявали щабовете на армиите, като от двете страни и германци и американци не са стреляли по църквите. Обаче руснаците стрелят и по църкви. Те не се шегуват. Те знаят, че там е щаба на този фронт. И затова стрелят и по църкви. Но когато стрелят по църквите, Господ ги вижда. Господ вижда къде стрелят и украинци, и руснаци. Господ им е на помощ. Сега, когато напомням го на тия, които са ме наричали болшевишкия ден, 26 април, 26 април 81 година, Разпети петък, проверете да видите, че е Разпети петък. Ме събуди Святия Дух и каза, ставай, моли се за Русия и Украина, моли се за Русия и Украина, ставай, 81 година, 26 април. На 26 април 80 коя беше 6-та, след 5 години гръмна Чернобил. Не дай си Боже да бехме гърмали и другите атоми централи. Ако не бехме се молили, можеш и да гръмна. А баща ми през септември 84-та година сънува сън, идва при него един генерал и го казва, небето полага старани за спасяването на Русия. Молете се за Русия, за Украина и за България. Небето полага старани за спасяването на Русия. Има големи оплаквания от това, което се върши в Русия. Има заповеди за България, но българите ще трябва малко да почакат. Българите ще трябва да почакат, докато бъде освободена Русия. Какво е било в Русия, казва генерал Левен. 62 000 църкви са били разрушени и камбанариите им са били претопени за оръжие. 62 000 църкви, а колко народ е избит. И след един месец генерал Левен загина от вертолетна катастрофа. Може да се усетите защо е загинал. Затова кръвта на тия свещеници, братя, християни, вика пред Бога за отмъщение. И има голяма опасност за Русия. Има голяма опасност за Русия. Може да стане нещо като в Турция. Не е изключено. Аз видях това, го казвам да ми чуе Митрофонова ли там, руската посланица. Видях Русия, че е превърната пустина. Пясък, пустина. След това се обърнах към Иран, пясък и пустина.
А те взимат от Иран сега тия. Дроновете взимат от Иран, за да може с тях да атакуват и да разрушават църкви, манастири и жилища. И Иран си мисли, че така ще мине, без наказание. Ще ги тресне Иран нещо там и ще се опомнат и те. И видях един престол в Иран, кого търси, златен, но който стана на пясък. Всичко стана на пясък. Страшна картина беше. Страшна. Там също. Ще има нещо. Запомнете това, което ви казвам. Запомнете го. Ще дойде. Тия неща ще станат. Защото те не искат да се опомнят. Те не искат да чуят. Не, ще унищожиме църквата. Не можете бе. Абе, не можете бе. Твореца, господара на Вселената е казал. Портите, адови, няма да наделеят на църквата. Събирайте се сатанисти, магиотици, антихристи, масони, каквито ще да сте, комунисти. Повивайте, няма да наделеят. Не можете да наделеят. Защото Господ е жив. И така, всеки да си направи сметката, къде е, кому служиш. Много е важно, кого вярваш. Кому служиш. Една година Господ ми каза, днеска ще дойде един пастир от провинцията, когато се качи на Ангола, ти иди там на стълбите и го погледни и го попитай. Питат те в името на Отец, Син и Святия Дух, кому служиш? Ако излъжиш, ще униме. И аз отидах, видях, че няма такъв човек от провинция. Но брат Зарев показа, ще ни послужи брат Никола Ангелков от Костни. И аз отидах на стълбите, погледите ми се срещнаха, той залега. И стои така. Минаха 5 минути. И брат Зарах каза, айде бе, брат Бойо, какво стана? Не знам. Изчезна ми мисълта. Няма мисъл. Това беше времето, когато да го попитам. Кому служиш? На Христос или на Антихриста. Но аз се очудих, записах си, че това, всичко това се изпълни. И не го попитах. И като свърши службата, изтичах да го пресрещна, той се разтрепера като листи. Той виждал песовете треперат. Разтрепера се като лист така. Аз отидах към него. Но брат Зарев изтича, брат Петю, той не е такъв човек, аз не съм казал една буква, една дума. Той не е такъв човек. Кога той се окупи, ти каза, ти ли ще ми съдиш, бе? Ти си ходил при баптистите, ти ли ще ми съдиш? И аз си отидах, не си свърших работа. А този човек можеше да бъде спасен. А Господ ми каза, предава християните в държавна сигурност. Осъдени на смърт. След няколко дни Никола Ангелков, пастир Никола Ангелков. Това е истината, говоря я в присъствието на живия Бог. Не дейте си игра с огън. Пасявайте се и бегайте от тази информация. Няма да се разбира. Сега отиваме към кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Така се настройте, че изповядайте пред Бога, когато взимате Господи пия твоята кръв. И я твоето тяло. Нека да се молим. Не бъде, ще следва, ще се справя. Все още се справя. Не, бе, трябва да се справим.
който може да колеличи. Господи, слава да бъде името Ти. Ето издигам тая малка питка, този хляб. И Те моля да извършиш това, което си казал. Вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се разкъсва. Преосъществи този хляб в Твое тяло. Този хляб може да е груб, може да е кора, но Твоето тяло е велико тяло. Но Той е принесено в жертва за нашите грехове. Амин. И аз вярвам и изповядвам сега, че държа Твоето тяло в ръцете си. Амин. И ще ям от Твоето тяло. Да, Господи. Господи, аз съм човек грешен, да не ме изгориш. Да, Господи. Но изгори в мен греховете. Амин, Господи. Проси мен и моите брати и сестри с Твоята кръв. Да, сега, с Твоята невидима кръв. Алелуя. Проси ни. Амин. Освети ни, Господи. Амин. Почисти ни, Господи. Благодарим Ти. Почисти ни, за да бъда Ви чисти. Амин. Ето Ти каза на апостолите. Всички сте чисти, освен Оня, освен Един, освен предателя. Ако, ако между нас има предател, очисти го и Него, Господи. Амин. И Той да бъде очистен. Амин. И Той да бъде осветен. И Неговата душа да бъде спасена. Амин. Да не погине заедно с Юда Искариотски. Моля Ти за всички ония, които воюват против църквата. Яви им се страшен. За всички ония, които пращат магиоснически духове върху домовете на сестри и братя, върни магиосническите духове на главите им. В тройна мяра, за да се покаят и да се спасат и техните души. Благослови, освети, очисти телата ни. Почисти устите ни. Почисти, Господи, стомасите ни. Това, което приемем, да бъде свято. Моля Те, Твоето тяло да стане наше тяло. А ние да станем Твое тяло. Тяло на Твоята велика и свята църква. Алилуя! Слава да бъде името Ти. Господи, Твоето тяло беше разчупено на Голгота на кръста. Заради мен и моите грехове, заради моите брати и греховете на моите брати и на моите сестри, моля Ти си сега в Твоите рани да получим всички изцеление на телата си. Ето разчупвам тази питка. Господи, както Твоето тяло беше разчупено, беше разчупено. И всеки, който пристъпи и вземе, да вземе със страх и почитание. И Ти влезди с този хляб в Негото тяло. Както след залъга Сатана влезда в предателя. Тега, така след залъга, сега да влезне Спасителя във всеко присъстващо тук сърце и душа. Влезни Спасителю след залъга и завладей телата ни, и завладей сърцата ни, и завладей умовете ни, мислите ни, чувствата ни. Бъди пълен Господар на живота ни. Благодариме Ти, Господи на силите. Амин. Брат Кириле, брат Георги, заповядайте. И през нощта, когато беше предаден, той взема хляб, разчупи, раздаде го и каза: вземете, яжте, това е моето тяло, което за вас се разчупва. Господи, взимам и ям
от Твоето тяло, заедно с този хляб поглъщам частица от Твоето тяло и желая и моля да бъда част, клетка от тялото Христово, заедно с всички свети мъченици и от века угодилите християни. Всички да бъдем заедно. Молим и те всички, които вземат от този хляб, да се причистят към църквата Христова. Амин. И да бъдем и винаги съпричастници. Амин. Ти ми, брата, и раздай на Божия народ от този хляб, който яде, той бъде с вяра, че яде Христовото тяло. Блажен оня човек, който не отива в събранието на нечестивите, нечестивци, и в пътя на грешниците не стои, и в сборището на развратителите не седи, а в закона на Господа е волята му, и върху неговия закон той размишлява денем и нощем, и ще бъде като дърво, посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чийто лист не вехне, и във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешните в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. А след вечерата Исус взе чашата и каза: вземете, разделете я помежду си. Това е моята кръв, която се пролива за спасението на мнозина. Амин. Амин. Господи, пристъпваме към Твоята кръв и аз се издигам. И вярвам, че Ти я преосъществяваш това вино в Твоя кръв. Амин. Моля Те, това действие става във Вселената, когато Ти изсипаш върху чашата Твоята кръв и всички ние, които пият от Твоята кръв, стават съпричастници. Амин. В Твоите страдания, като си спомним и за Твоите страдания и за проливането на Твоята кръв, ние получаваме прошка на греховете. И като ядем от Твоето тяло, получаваме и царение и на телата си. И затова Те моля, освети телата ни. Амин. Освети сърцата ни. Амин. Освети устите ни. Амин. И когато пиеме Твоята кръв, нека тя да навлезе в артериите, вените, сърцето ни, амин, да стигне до капилярите и да изпълни цялото ни тяло. Амин. И да ни бъдат очистени и простени всички грехове, наследствени, извършени от нас, амин, прикачени ни от нас, от други човеци. Молим Те напълно да ни очистиш и осветиш и да направиш сърцата ни Твой жилища, където да живееш Ти, Твоя небесен Отец, където да живее Святия Дух. Освети тази чаша, Господи. Освети людите, които ще пият от нея. Освети тази чаша, Господи. Освети всички, които ще вкусят от нея. Освети тази чаша, Господи. И сега ето пристъпвам към Твоята кръв, да не ме изгориш, Господи, защото греховете ми изобличават, но Те моля да очисти всички мои грехове, откакто се помнят до днес. Амин. Да очисти всяка моя наследствена обремененост. Да унищожи всяка клетва, прокоба, заклинание. Да ги разрушиш и унищожиш. И да кажеш, като влиза с Твоята кръв в моето сърце, мир на това, на този дом. Амин. Мир на това тяло. Амин. И когато всеки един от нас присъства и присъства си, Те вземат от Твоята кръв, Ти казвай мир на тая душа. Амин. Мир на този човек. Амин. Пристъпвам към Твоята кръв. Господи, благодаря Ти, че ми позволи
та вкуся от Твоята кръв. Вземи, брат Кириле, и раздай на Божия народ да пие със страх и почет. Хвалете Господа всички народи, прославяйте го всички племена, защото Неговата милост към нас е велика и истината Господня пребъдва вечно. Алилуя! Втори да чета ли? 117. 117, добре. Славете Господа, защото Той е благ, защото милостта Му е вечна. Да каже сега думът Израилев, Той е благ, защото милостта Му е вечна. Да каже сега думът Аврамов, Аронов, Той е благ, защото милостта Му е вечна. Да кажат сега, които се боят от Господа, Той е благ, защото милостта Му е вечна. В утеснението си викнах към Господа и Господ ме послуша и на простор ме изведе. Господ е с мене, няма да се оплаша какво ще ми стори човек. Господ ми е помощник, ще гледам срещу моите врагове. По-добре да се уповаваме на Господа, отколкото да се надяваме на човек. По-добре да се уповаваме на Господа, отколкото да се надяваме на князе. Всички народи ме бяха окръжили, но с името Господне аз ги повалих. Обсъдиха ме, обиколиха ме, но с името Господне аз ги повалих. Обиколиха ме, както пчели обикалят мед и от угаснаха като огън в тръне. С името Господне аз ги повалих. Блъснаха ме силно, за да падна, ала Господ ме подкрепи. Господ е моя сила и песен. Той стана мое спасение. Глас на радост и спасение в жилищата на праведните. Десницата на Господа твори сила. Десницата Господня е висока десница. Десницата на Господня твори сила. Няма да умра, но ще живея и ще разгласям делата Господни. Господ ме строго наказа, ала на смърт ме не предаде. Отворете ми портите на правдата, ще вляза в тях, ще прославя Господа. Ето портите Господни, праведните ще влязат в тях. Славяте, че ме послуша и стана мое спасение. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това е от Господа и е дивно в очите. На тоя ден е Господ сътворил да се зарадваме и да се развеселим в Него. О Господи, спаси, о Господи, спомогни, благословен, който иде в името Господне. Благославяме ви, о дому, дома Господен. Господ е Бог и ни осия. Връзвайте се с въже жертвата, водете я към роговете на жертвеника. Ти си мой Бог, ще те славя. Ти си мой Бог, ще те превъзнасям. Ще те славя, защото ти ме послуша и стана мое спасение. Славете Господа, защото Той е благ, защото милостта Му е вечна. Той 16, 17, 18 са се пели веднага след извършването на Господната трапеза след пасхата в Израел. Тези песни, тези псалми се пели веднага след извършването на пасхата. Израелтяните си спявали тези псалми. Ние не знаем мелодията, но те и днес ги пеят. А те свидетелстват за жертвата на Господ Исус Христос.
И понеже ние не знаем 15, 16, 17, 18 псалом, да ги пеем, пиши, че излезаха и стяха и Бога, Бога свет, така, нека да прославим и Бога. Аллилуйя! Пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни на всяко добро дело, за да изпълнявате волята Му, като върши у вас каквото Му е благоугодно, чрез Христа Исуса. Нему слава во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. Нови срещи. Господи,